Глава 6. Дръж се до мен. 18 години по-рано. Е, какво мислиш? Завъртях се бавно, оглеждайки къщата. Приятелят на Тони очевидно изкарваше добри пари като строител, защото жилището наистина си го биваше. Само че не беше от най-подредените и макар че мястото не можеше да се нарече мръсно, очевидно не го почистваше всяка седмица нито пък всеки месец и не го беше направил, преди да тръгне. Макар че не изгарях от желание да почистя къщата и банята на някакъв тип, когато не познавах, бях мила туалетните в Sip & Save, така че баните тук щяха да бъдат нищо работа. Освен това беше безплатно. Много по-хубаво от досегашното ми жилище, по-голямо, на две нива, с две спални, две бани и мазе с пералня и сушилня. Пералня и сушилня. Истински разкош. Това означаваше никакви обществени перални. Не си бях ходила вкъщи, за да си изпера дрехите, от последния път, когато майка ми ме беше гледала как сгъвам бельото си в огромното имперално помещение, а разочарованието й, задето бях попарила всички мечти, които имаше за дъщеря си, тегнеше върху мен. Пералното помещение на мама и татко беше най-ужасното, но обществените перални бяха почти толкова отвратителни. А сега сякаш целият ми живот се беше променил. Мъничко почистване, да прибирам пощата и предостатъчно време, за да си намеря хубаво жилище, да спестя пари и да си върна гаранционния депозит. Не знаех какво да правя с толкова много късмет. Проектът им ще се проточи, продължи Тони, когато аз не отговорих. Поне две седмици отгоре, а шефът иска приятелят ми да остане още по-дълго и да се погрижи за някои довършителни работи. Така че можеш да се нанесеш, когато поискаш, и разполагаш с близо 3 месеца, за да си намериш ново жилище. Още добър късмет. Вдигнах поглед към него и онези лешникови очи. Определено още добър късмет. Е, върши ли ти работа? Настоя той. Напълно. Той се усмихна широко. Страхотно. Кога искаш да се нанесеш? Хазяите ми казаха, че ще дадат бонус $75 на всеки, който се изнесе до края на следващата седмица. В такъв случай ще те пренесем в първия ти почивен ден. Ние? Не е нужно да ми помагаш, казах. Макар че нямах представа кой би го сторил. Не исках да моля Лони. Мария нямаше нищо против да ми помогне да си направи разкошна прическа, но не преливаше от желание да влачи мебели насам натам. Нямаше да ми откаже, но определено нямаше да й е приятно. Само че тя вървеше в комплект с Лони, така че този вариант отпадаше. Имах кушетка, която използвах за диван и легло, скрин, малка масичка, някои кухненски и туалетни принадлежности, както и дрехи, така че нямаше да имам нужда от някой огромен камион и цял ден, изпълнен с влачене на куп неща. Ала не можех да го направя сама. В отговор лицето на Тони придоби предпазливо изражение. Лони ли ще ти помогне? Не, поклатих глава. Все още дори не съм им казала, че ще се местя. Тогава кой ще ти помогне? Не отстъпваше Тони. Прехапах устни, гледайки навсякъде другаде освен към него. Кейди, повикаме той и аз си заповядах да го погледна. Очите му грееха. Не е като да имаш цял куп неща за пренасене, нали? Спомена, че живееш в студио. Всичките ми вещи вероятно ще се съберат в карусерията на пикапа ти, признах си. Значи, следващия път, когато имаш почивен ден, ще ги натоварим в пикапа ми. Спалнята за гости на Кейси е празна, а ако се нуждаеш от още място, ще използваме мазето. И готово. Вече направи толкова много за мен, отбелязах. Не бих го предложил, ако имах проблем с това да направи още, отвърна той. Тони. Кейди, прекъсна ме той, казвайки само името ми и нищо повече. Не беше нужно да казва повече. Не че Лони и Мария бяха единствените ми приятели, просто най-близките и ако трябваше да бъда откровена, останалите се бяха по-отдалечили. Най-вече заради Лони и Мария, но следващите два уикенда бях на работа. Тази седмица почивах в понеделник и четвъртък, а днес беше вторник, останалите ми приятели имаха истински професии и бяха заети през седмицата. Така че, освен ако не исках да изгубя шанса да спечеля $75 или да помоля за още един почивен ден, нямах друг избор, освен да разчитам на Тони. Пайове, заявих. Цял куп пайове. Той протегна ръка и ме докосна по бузата. Не беше милувка, просто допря връхчето на пръста си до бузата ми само за част от секундата.
Отдръпна се толкова бързо, сякаш си го бях въобразила. Въпреки това беше невероятно. Е, кога е следващият ти почивен ден? В четвъртък, отвърнах. Той отиде в кухнята, отвори и затвори няколко чекмеджета и се върна с бележник и химикалка. Метна ги върху плота пред мен и каза. Адресът, Келди. Приближих се до плота и написах адреса си. Звезда, звезда, звезда. Няма ти да платиш, заявих твърдо, както си мислех. Преди Тони да подаде 25 долара на доставчика на пица и да му каже да задържи рестото. Благодаря, измърмори момчето и си тръгна, без дори да ме погледне. С лицата в ръка, Тони затвори вратата след него. Нека ти върна парите, настоях, чудейки се къде ли се беше дянала чантата ми. Нямах много неща, ала незнайно как, в хаоса покрай преместването, беше потънала някъде. Местех се с помощта на Тони и по-точно, местех се с Тони, вършещ по-голямата част от работата, защото беше по-едър, по-силен и адски властен и това се дължеше до голяма степен на недвусмисленото му мнение, че според него жените не бяха в състояние да вършат каквато и да било физическа работа, освен да стоят отстрани, да сочат и да нареждат, искам това е и там. Не го мисли, отвърна Тони, докато отнасяше кутията с пица в кухнята. Това е благодарността ми за помощта ти с преместването, отвърнах, като го последвах. Така че не може ти да платиш за пицата. Вече го направих, каза той на кухнята, без да ме поглежда. Тогава нека ти се реванширам. Вече ми се реваншира, като я поръча. Гладен съм, а мразя да поръчвам по телефона. Карате да чакаш, сякаш разполагаш с цяла година, за да си поръчаш пица. Квит сме, каза той, оставяйки пицата върху кухненската маса. Да поръчаш пица не е същото като да се реваншираш на някого, Тони. Лешниковите му очи се обърнаха към мен. Е, когато онзи, на когото се реваншираш, казва, че е. Един поглед към тези очи и вече знаех, че няма да стигна до никъде в този спор. Така че просто прошепнах. Тони. Келди, отвърна той с леко крива усмивка, която красноречиво говореше, че обича да побеждава, и това накара големия, лош, вероятно забъркан в престъпни среди Тони Уилсън да изглежда по момчешки сладък, което ме направи, мен, патологичната неудачница Келди Уебстър, още по-голяма глупачка, защото бих могла да живея само с обещанието за още една от тези усмивки. Няма дори бира, намусих се, избирайки да го погледна. Сърдито, вместо да си мисля колко много бих искала да се хвърля на врата му нещо, над което работех цял ден, защото, да гледам как Тони мести кашони и мебели, определено не беше най-ужасното нещо на света. Имаш ли Кока-Кола някъде из нещата, които влача цял ден? Попита той. Нямах. По дяволите? Разбра отговора ми, преди да го бях изрекла на глас, взе пицата, за да я пъхне в фурната, и като ме улови за ръка, улови ме за ръка, измърмори. Да вървим за бира. Аз ще платя за бирата, заявих, при което той спря да ме тегли към вратата и ме погледна. Коя част от това не разбираш? А? Какво? Попитах, тъй като очевидно не разбирах никоя част от това. Келди, правя ти услуга, обясни той. Нещата се объркват за теб, така че ти се озоваваш почерпена и сама в окопа на Wild Bill, мъчайки се да отблъснеш двама задници, а после седиш върху карусерията на пикапа ми и си изплакваш очите, след което ми поднасяш гадостите, които животът е решил да поднесе на теб. Първо, мъжете не обичат да гледат как жени се мъчат да отблъснат задници. Второ, мъжете не обичат, когато животът поднесе цял куп гадости на сладки момичета, които просто се опитват да постигнат нещо. И накрая, и това вероятно е почти толкова важно, колкото и отблъскването на задници, мъжете не обичат, когато жените плачат. Ще ти кажа нещо за мъжкото братство, заради което може да ми пишат черна точка, тъй като нарушавам правилата и издавам една от тайните ни, но мъжете нямат никаква представа какво да правят, когато една жена заплаче дори мъничко. Напълно се шашват, когато една жена рухне и си изплаче очите. Така че, ако трябва да ти купя пица и бира, за да останеш в правилния път и да не се налага да започна да нося носни кърпички с себе си, за Бога, остави ме да го направя. Исках да го целуна. Шегуваше се, за да скрие колко мил бе всъщност, и двете неща ми харесваха толкова, че исках да му лепна една гореща и страстна целувка. Само че не можех да го целуна. Така че го изгледах сърдито. Не съм от онези, които плачат.
Веждите му се вдигнаха високо над развеселените му очи. Ти сериозно ли? Беше извънредно положение, обясних. Да, знам, обелих си кожата на кокълчетата, като цапардосах онзи тип в мутрата. Така че не, това не ми убягна, отвърна той. И ето че отново се шегуваше, макар че ми стана неприятно, задето си беше разранил кокълчетата заради мен. Не го казах обаче. Вместо това заявих. И не си изплаках очите. Близо беше. Повдигнах вежда и сложих свободната си ръка на хълбука. Ще ходим ли за бира, или не? Това ми спечели нова леко крива усмивка и да, тя накара главата ми да се завърти и подръпване на ръката. Докато ме теглеше към вратата, той заяви. Определено ще отидем за бира. Не биваше да ходя за бира с Тони Уилсън. Трябваше да му поднеса чешмя на вода към пицата, която беше купил, и в мига, в който сметнах, че се е нахранил, да го изпроводя през вратата и да направя всичко по силите си никога вече да не го видя. Само че аз отидох за бира с Тони Уилсън. Направих го, защото с всеки миг, който прекарвах с него, ставаше все по-ясно, че животът ми никога нямаше да бъде същият, ако никога вече не видях Тони Уилсън. Не бях готова за това. Имаше и още нещо, много по-тревожно, което ставаше все по-ясно. Че вероятно никога нямаше да бъда готова. Звезда, звезда, звезда. Значи, ще те взема в 9. Беше след пицата и бирата, и дълъг разговор, в който научихме какво ли не един за друг, закачахме се и се шегувахме. Стояхме на прага на временното ми ново жилище, когато той изрече тези думи и ме обърка. Моля. Събота. Купонът на Ларс. Ще те взема от тук в 9 часа. Зяпнах го. Насреща ли ме канеше? Той също ме зяпна, ала неговото объркване беше различно от моето, както разбрах, когато попита. Мария не ти ли каза? Беше се обадила и ми беше оставила съобщение, ала по край преместването и това, че я избягвах, така и не бях намерила време да й върна обаждането. А тя определено би позвонила, за да ме покани на парти. Ами. Не. Добре, рече Тони. Ларс организира купон. В събота вечер. Каза, че работиш от 7 до 3:30 в събота и от 3:30 до полунощ в неделя. Така че можеш да отидеш и аз ще те взема в 9 часа. Наклоних глава на една страна с намерението да проуча този въпрос, но да го направя предпазливо. Значи, в мисията си да не допуснеш отново да избухна в сълзи, не само играеш ролята на агент по недвижими имоти, хамалин и купувач на пица, но сега смяташ да се назначиш и за мой шофьор? В отговор той се усмихна лениво, докосна бузата ми за частица от секундата, сваляйки пръста си едва ли не преди да го беше направил, и се обърна, за да отвори вратата. Прекрачи прага, улови погледа ми на драмото си и каза. Събота. В 9. Е, очевидно това беше. И честно казано, нямах нищичко против ако не брояхме Ларс и може би това, че щях да видя Лони и Мария, и разбира се, проблема, че Тони навярно не беше мъж, по когото би трябвало да си позволя да се увлека. Може ли да ти благодаря, задето ми помогна с преместването? Попитах, докато той се обръщаше с намерението да си тръгне. Въпросът ми не го спря. Аха. В такъв случай, благодаря ти. А сега може ли да ти благодаря и за това, че ми намери това страхотно жилище? Попитах неговия отдалечаващ се гръб. И това можеш да направиш, отвърна той, без дори да погледне през рамо. В такъв случай, благодаря ти още веднъж. А сега може ли да те предупредя, че определено ще намеря начин да ти се отплатя? Вече трябваше да викам. Той вдигна ръка и махна настрани. Нямах представа какво означаваше това, и така и не получих възможност да разбера, вечерните сенки отвъд малкото дворче на приятеля му го погълнаха и той изчезна от погледа ми. Въпреки това аз останах на прага, загледана в нощта след Тони, опитвайки се да се вразумя. И останах толкова дълго, че задействаните от движение светлини, които огряваха двора, угаснаха. Затворих вратата, мислейки си единствено за това, че не бях свършила нищо от тежката работа, не бях платила нито за лицата, нито за бирата, Тони щеше да ме вземе от нас в 9 часа в събота, а аз все още усещах докосването на пръста му върху бузата ми. С други думи, изобщо не се вразумих. Вместо това се зачудих колко важно беше всъщност да бъдеш разумен. Из глава, изпълнена с мисли за Тони, започвах да стигам до заключението, че отговорът беше не особено. Звезда, звезда, звезда. Какво става?
Откъснах очи от Тони, когато зяпах неприкрито от мястото си в дневната на Ларс, откъдето го виждах как говори с Ларс в кухнята и погледнах Мария. Какво става с кое? Попитах, макар да знаех. Тя не беше пропуснала да забележи, че с Тони бяхме дошли заедно, и определено не беше пропуснала да забележи, че той ме държеше за ръка, докато прекрачвахме прага. Гледаше ме изпитателно, ала не така, както една жена гледа най-добрата си приятелка, когато я сърдита, че не е казала за един секси тип. Не, гледаше ме по начин, от който се почувствах странно, не от чувство за вина, че не й бях казала нищо, а по начин, в който имаше нещо странно плашещо. От кога сте двойка? И като стана дума, как станахте двойка? Напоследък си така потънала в света на си пентсейф и амбициите си, че нямаш време дори да кажеш едно здравей, камо ли да флиртуваш с съмнителни субекти. Странно ми се стори, че Мария описа Тони като съмнителен субект, при положение че, е, добре, компанията, в която се движеше, може и да беше съмнителна, но ако не се броеше това, беше адски мил. Пък и тя като че ли нямаше нищо против компанията на Ларс, а ако някой наистина заслужаваше да бъде наречен съмнителен субект, това беше именно той. Свихра мене, опитвайки да се отърси от онова, което ми се струваше, че се излъчва от нея. Случи се нещо и според мен лъжал за мен. Какво нещо? Попита тя. Аз прокарах език по устните си и извърнах поглед. Не бях споделила за Тони, което означаваше, че не бях споделила и за окопа. Кейди, настоя тя нетърпеливо. Изпаднах в неприятно положение в окопа, обясних, обръщайки се към нея, докато вие бяхте с момчетата от хаос. Тони се появи и ми помогна, а след това се разревах пред него, защото имам такива родители, на път бях да изгубя апартамента си, колата ми създаваше проблеми, а после се случи онова в окопа и просто ми дойде в повече. Трябваше да си го излея пред някого, той беше най-близо, така че му стоварих всичко това. А сега? Е, сега. Хвърлих поглед към коридора. Ами според мен сега се притеснява, че ако не ме държи под око, ще оплескам нещата. Иска да ти влезе в гащите. Погледнах я рязко и усетих как сърцето ми препуска в гърдите. Не иска да ми влезе в гащите. Просто е свестен тип. Не е свестен тип, Кейди. Не знам какво е, но не е свестен тип, заяви тя. Но преди всичко, изгубила си апартамента си. Направих физиономия, която казваше, ами хвана ме, наистина не споделих с най-добрата си приятелка. Миличка, какво по дяволите става? Сопна се тя. Трябва сама да се грижа за себе си, оправдах се. С мен все нещо се обърква. Двамата слони сте ми помагали толкова много пъти, но трябва да се науча, че не мога непрекъснато да разчитам на другите. Нека видя дали те разбрах правилно, започна тя саркастично. Да се грижиш сама за себе си, означава да не кажеш на най-добрата си приятелка, че си изгубила жилището си, и да се обърнеш за помощ към някакъв тип, когато дори не познаваш. Аз дойдох по-близо до нея и понижих глас. Мария, в окопа той повали двама типове, които ми създаваха сериозни неприятности. Много добре, сопна се тя. Радвам се. Някой ден ще му купя бира, задето е помогнал на момиче, което, държа да отбележа, не сподели нищо от това с мен. С най-добрата си приятелка. Ала само защото изглежда така, сякаш може да е един от малкото свестни носители на пениси, не означава, че трябва да имаш доверие на някого, когато едва познаваш. Той ми намери място, където да отседна, докато си търси ново жилище. Мария извъртя очи към тавана и измърмори. Определено иска да ти влезе в гащите. Не знам какъв е в действителност, признах и тя отново ме погледна. Знам, че е мил с мен и не е каквото си мислиш. Не е опитал нищо подобно. Може и да ме е държал за ръка и един-два пъти да ме е докоснал по бузата, но не си пада по мен. Просто. Според мен просто е един от онези мъже, на които им е в природата да закрилят жените. Може би има по-малка сестра и аз му напомням за нея. Макар че самата аз бях по-малка сестра, но моят брат никога не ме беше държал за ръка и не само защото беше арогантен задник. Знаеш ли, наистина трябва да престанеш да бъдеш толкова наивна, заяви тя и очите й припламнаха язвително, ала имаше и още нещо, болка, от която стомахът ми се сви. Иска да те изчука. Точка по въпроса. И ако ти също го искаш, много добре. Давай. Баз държа, че го бива. Обаче, миличка, наистина слез на земята.
Не знам в какви облаци витаеш през половината от времето, но около теб се случват цял куп неща и ако не започнеш да се грижиш за себе си, Кейди, не виждам нищо хубаво за напред. С тези думи тя си взе бирата и си запро правия път през множеството. Изгубих я от поглед и в същия миг усетих как косъмчетата на тила ми настръхнаха. Погледнах към коридора и видях, че Тони ме гледа. Когато улови погледа ми, той повдигна брадичка и ми се усмихна лекичко, преди отново да насочи вниманието си към Ларс. Откъснах очи от него, защото мислите ми бяха погълнати от казаното от Мария. Не само от факта, че според нея не забелязвам как Тони си пада по мен, а най-вече от останалата част от думите й. Предупредила ме бе да започна да се грижа по-добре за себе си, но не бях аз тази, която искаше да бъде тук. Аз бях дошла с Тони. Ако той не беше казал, че ще ме вземе от къщи, за да отидем заедно, щях да си намеря оправдание да не дойда. На нея обаче като че ли и харесваше да бъде тук, харесваха и всички тези хора, поне толкова, колкото и на Лони. А може би не беше така. Може би и тя изпитваше тревога и съмнение относно онези, с които Лони се движеше. А онзи язвителен, наранен поглед? Дали бе забелязала, че Лони си пада по мен и ме обвиняваше за това? Не успях нито да въведа ред във всички тези мисли, нито да последвам Мария, за да си поговорим както очевидно трябваше да направим. Озовах се в хватка ключ и слава Богу, че пиех бира от бутилка една от бутилките, които Тони беше донесъл и беше скрил в хладилника на Ларс, след като ми даде една, защото, ако държах чаша в ръка, щях да я разлея. Къде беше? Попита Лони, завъртайки ме, така че бях с лице към него, все така уловена в хватката му. Вдигнах очи към него. По дяволите, Лони, някой ден бих искала да изпия цялата си бира. Ръката му се стегна около мен и забелязах, че това не беше добродушният Лони с неговите закачки, сякаш бях по-малката му сестричка, за да скрие, че си пада по мен. Погледът му беше сериозен и може би дори малко сърдит. Зададох ти въпрос, Кейди. Тотално се изпари. Уж си прекалено заета с важната си работа, а сега се появяваш тук с Уилсън. Какво става? Помощник менеджер в Сип енд Сейф едва ли би могло да се нарече важна работа. Разбира се, поне доколкото аз знаех, Лони нямаше никаква работа и нямах представа откъде двамата с Мария разполагат с пари. И в този миг осъзнах, че нямах представа, защото не исках да имам представа. Лони. Задърпах ръката му около врата си и го бутнах в гърдите. Пусни ме. Вместо това той ме стисна още по-силно и от неговата хватка и моето дърпане усетих болка във врата. Кейди, зададох ти шибан въпрос. Причиняваш ми болка. Моля те, пусни ме. Ще го направя, когато отговориш на шибания въпрос. Отворих уста, но не успях да кажа каквото и да било. Каза ти да я пуснеш. Господи! Беше Тони и видях, че Лони никак не беше доволен, ала чух, че и Тони не е. По дяволите! Погледът на Лони се плъзна надясно преди моя и видяхме Тони, застанал съвсем близо. Беше приковал очи в Лони, да. Определено беше ядосен. Това не те засяга, заяви Лони. Каза ти да я пуснеш, повтори Тони. А аз ти казах, че това не те засяга, повтори Лони на свой ред и ме стисна по-силно. Може и да беше отстъпил в онзи двор преди няколко месеца, ала сега, след като се бях появила, държейки се с Тони за ръце, пиейки бирата, която той беше донесъл, Лони нямаше да отстъпи. Очевидно искаше да демонстрира на Тони нещо, което нямаше право да демонстрира когато и да било, но най-вече на парти, на което присъстваше и Мария. Лони, прошепнах успокоително. Пусни я, настоя Тони. Разкарай се, Уилсън. С Кейди си приказваме. Няма да повтарям, предупреди го Тони. Не ме е грижа какво ще. Започна Лони, но така и не можа да довърши, защото Тони се раздвижи и ето че аз вече не бях в хватката на Лони. Тони издърпа ръката му от врата ми и ме бутна настрани, като в същото време изви ръката на Лони зад гърба му и не спря до там. Лони изпъшка от болка така, че аз я почувствах, преди коленете му да се подкосят и той да се свлече по корем на земята, с буза върху килима и ръка, вдигната високо зад гърба му. Тони се беше навел над него, стъпил от двете му страни и продължаваше да извива ръката му. Толкова, че се оплаших да не му изкълчи рамото или да му счупи нещо. Преди да успея да се отърся от шока и да кажа на Тони да го пусне, той проговори. Когато се появя някъде, хванал жена за ръката, ти изпръст, не можеш да я пипнеш.
Ако си достатъчно тъп да го направиш и аз ти кажа да престанеш, ти преставаш. Но дори без всичко това, ако тя ти каже да престанеш, ти преставаш. Разбрах, човече, мамка му, разбрах. Болката на Лони ясно се долавяше в думите му. Беше пъхнал другата си ръка под себе си и опитваше да се надигне, но ако се съдеше по гримасата му, това изобщо не помагаше. Не, заяви Тони. Сега, когато привлякох вниманието ти, нека ти кажа, че ти си имаш жена и тя не е червенокоса. Червенокоса е моята. Твоята е брюнетка. Един съвет, човече, грижи се за онова, което е твое, или ще го изгубиш. Майната ти. Изплю Лони. Ще оставиш ли Кейди на мира? Да, по дяволите. А сега ме пусни, мамка му. Добре, каза Тони и ми се стори, че изви китката му просто за да подчертае думите си, които и така бяха повече от ясни, след което натисна лицето му в килима и се изправи. Прекрачи го и ме улови за ръката, без да ме погледне. Гледаше зад мен и когато проследих замаяно погледа му, видях, че Ларс го наблюдава изпитателно. Ако това е тайфата ти, приятел, може би аз съм този, който не иска да направим нещата по-сериозни, заяви Тони и ме издърпа по-близо до себе си. Отметнах глава назад и видях, че вниманието му беше съсредоточено изцяло върху мен. Къде ти е чантата? Попита ме. Аз. Вземи я, нареди той. И през ум не ми мина да направя друго, освен да отида право при дивана, където бях оставила чантата и якето си. Взех ги, облякох си якето и се върнах при Тони. Пръстите му се обвиха около моите и той ме издърпа през вратата, по пътеката и до пикапа си. Отключи, отвори вратата от към мястото до шофьора и изобщо не бих се изненадала, ако ме беше вдигнал и ме беше пуснал в седалката. За щастие, не го направи, ала усетих нетърпението, строящо от него, докато се качвах, въпреки че го направих възможно най-бързо. Вратата изскърца силно, когато той я затвори зад мен и заобиколи пред колата. Качи се, запали и ние поехме. Мълчах, и то не защото той не криеше, че все още е ядосен, а беше доста плашещ, когато бе ядосен. Мълчах, защото беше наранил Лони, който ми беше приятел. Вероятно не беше мъдър избор от моя страна, но той наистина ми беше приятел, а Тони го беше наранил и унизил пред цял клуб хора, които може и да не бяха най-свестните типове на света, но бяха хора, с които Лони искаше да бъде близък. Да не говорим, че с огромно умение и без да се замисли, Тони се беше разправил с двамата мъже в окопа. Това издаваше, че насилието не му беше непознато. Не само, че не го избягваше, тъкмо обратното, сам го започваше, за да подчертае думите си и да получи онова, което иска. Умът ми беше толкова погълнат от това, че Тони вече паркираше в двора пред новото ми жилище, преди да си дам сметка, че той също не беше проговорил през целия път. Слезе и аз побързах да направя същото, но докато го сторя, той вече беше до мен и затръшна вратата ми, която изскърца силно. Докато отивахме към входната врата, не ме държеше за ръка. Не. Той повдигна долния край на якето ми и сложил ръка на кръста ми, ме поведе към вратата. Това не беше държание на брат. Не беше дори държание на приятел. Това бе държание на гадже. Мъчех се да потисна треперенето си по ред причини, докато вадех ключа от чантата, ала когато го направих, не успях дори отделя ключа от къщата, преди той да вземе връзката от ръката ми, да го намери и да отключи. Отвори, вкара ме вътре и влезе след мен, преди да отворя уста, за да каже нещо, като например, че имам нужда от няколко дни или година, или цяла вечност, за да помисля над това на къде отива животът ми и с кого го прекарвам, така че се нуждая да ми даде малко лично пространство. Той затръшна вратата и аз подскочих от агресивността на звука. Доста оплашена, защото бях сама в къщата с един ядосен Тони, който си беше страшничък, аз стоях неподвижно на прага и гледах как сянката му отива до лампата върху масичката пред дивана на приятеля му. Запали я, метна сърдито ключовете върху масичката и се обърна към мен. Ако някой тип започне да си позволява твърде много, а ти не го искаш, никога, никога не казваш моля те, процеди той. Примигах насреща му, осъзнала, че може и да беше ядосан на Лони. Но освен това беше ядосан и на мен. Това. Направих опит да започна аз. На два пъти го видях да слага ръце върху теб. На два пъти ясно видях, че не ти хареса. И двата пъти ти не направи нищо по въпроса. Направих. Не направи. Казах. Не казваш нищо.
Ако някой мъж сложи ръце върху теб, ръце, които не искаш върху себе си, го прасваш си умрук в шибеното гърло или забиваш коляно в топките му. Той ми е приятел, казах тихо. Той не ти е приятел. Той е гаджето на приятелката ти и си мисли, че му принадлежиш. Това не е приятел. Е, не можеше да се каже, че греши. Освен това е идиот, и то не само заради това, продължи Тони. Трябва да се дистанцираш от него. Не го ли направиш, когато той оплеска нещата, а това ще стане, въпросът е само колко сериозно ще ги оплеска, ще повлече със себе си всички наоколо. И ето че стигнахме до него. Същината на проблема. Ти движиш с неговите хора, прошепнах. Можеше да се каже, че съм била доста наивна през целия си живот. Ала в този момент съвсем ясно видях капаците, спуснали се над очите на Тони. Нали така? Настоях предпазливо. Имам си причини. Ами. Добре. Все още не бях в състояние да се заровя твърде надълбоко в това, навярно защото не исках да го направя, може би никога. Но това. Това. Погледнах към вратата и махнах с ръка към него, преди отново да го погледна. Не се познаваме от много време, виждала съм те общо 5 пъти, Тони, и в 2 от тях ти прибягна до насилие пред очите ми. Той вирна рязко брадичка, а веждите му подскочиха. Ти сериозно ли? Така беше, не отстъпих аз. Какво, може би трябваше да потупам по рамото един от онези типове, които те опипваха в окопа, и да кажа, много се извинявам, но имаш ли нещо против да не се държиш като шибан задник? И тук имаше право. Е, добре, с онези типове в окопа вероятно не се брои, измърморих. Нима. Попита той саркастично. Реших да сменя темата. Слони обаче можеше да се оправиш по друг начин. Или пък да ме оставиш сама да се оправя. Както например, и аз не знам, сама да отключа входната си врата. Ти не се оправяш с него. Познавам Лони по-дълго от теб. И през цялото това време не си се оправила с него. Мамка му. За трети път беше прав. Тони. Не можах да продължа. Ясно ли ти е какво се случва тук? Започваше да ми се изяснява. Просто не знаех къде бях аз във всичко това. Всъщност не беше вярно. Истината бе, че не исках да отида там, където беше разумно и отговорно. Където щях да съм далеч от мястото, където Тони ме държеше за ръка, подаваше ми бира, заявявайки без думи, че няма достатъчно доверие на задниците, с които бяхме, да не ми пуснат нещо в питието, и че няма да допусне това да се случи, докато той е наблизо, и където ме докосва по бузата по онзи свой сладък начин. Освен това не исках да бъда на място без Лони и Мария и общата ни история, слагайки край на много добри времена, смях, свободата да бъда щура и глупава, защото сме млади и това е единственото време, когато можеш да бъдеш такъв. Само че трябва да отида там. Настъпил беше моментът да взема това решение. Защото, ако не го сторех сега. Това не може да се случи, казах тихичко. Той поклати глава веднъж. То вече се случи, Кейди. Аз също поклатих глава, повече от веднъж. Аз казвам, че след станалото днес виждам как стоят нещата, и това не може да се случи. Започне ли нещо такова, не можеш да го спреш. Точно това изпитвах и аз. Той беше като магнит, а аз бях метал и всички природни закони бяха категорични, нищо не можеше да се направи. Само че аз не се чувствах привличена към него. Не, чувството бе сякаш бях свързана с него и нищо не би могло да ме откъсне, освен ако всичките ми молекули не бъдеха пренаредени в едно различно аз. И именно тук трябваше да се взема в ръце. Тук трябваше да реша, че ще бъда менеджер в Silent Safe, и кого го беше грижа какво мислят родителите ми или който и да било, това беше добра, почтена работа, аз можех да я върша, и то както трябва, и вечер да отпусна глава на възглавницата с това знание. Щях да си намеря апартамент в някоя хубава част на града, може и да не бъдеше голям, но вече нямаше да живея в някакъв бордел и дори ако трябваше да изкарвам допълнителни доходи, като гледам по часово деца, щях да го направя. А когато станах менеджер и започнах да печеля повече, щях да изкарам курсове по менеджмент и маркетинг в местния общински колеж. Нямах представа къде щеше да ме отведе този път. Просто знаех, че трябва да поема по него. И щях да го направя, защото щях да бъда някой, когото харесвам, някой, който си струва. Щях да поема по правилния път и да успея, независимо колко бе трудно.
Не се намирах на правилното място. Не бях заобиколена от добри хора. Неприятно ми беше да си го призная, ала мама беше права. Не беше толкова просто, като да кажа, че не бяха добри хора, ала Лони и Мария не вземаха добри решения и аз трябваше да се откъсна от тях. Което означаваше да се откъсна и от мъжа, който ме беше спасил от изнасилване, който ме беше изслушал, без да ме прекъсва, докато си изплаквах проблемите, а после ми беше помогнал да се оправя с тях, намерил беше къде да живея, помогнал ми бе да се преместя, купил ми беше пица и бира, държал бе ръката ми и бе направил да изглежда, сякаш светът се въртеше около неговата леко крива усмивка. Плашиш ме, прошепнах. Въздухът в стаята натежа, когато бузите му почервеняха, а очите му пламнаха, макар той да стоеше неподвижен и безмълвен. Само че усещах битката, която се водеше в него. Просто не знаех за какво е. Хората. Те не. Хората не постъпват така, Тони, обясних колебливо. Не извиват нечия ръка, като почти я изкълчат, задето е докоснал момиче, което харесват. Не мога. Те всички. Аз поклатих глава. Те всички, дори ти, хората край Ларс, те ме плашат. Не е както трябва. Нещо с тях не е както трябва. И аз просто. Аз. Просто не мога. Дръж се за мен. Думите му бяха толкова тихи, че едва ги чух. Ала все пак ги чух. Моля те, не искай това, прошепнах. Дръж се за мен. Тони. Дръж се за мен. Вярвай в мен, Келди. Макар да не знаеш какво искам от теб, все пак ще го поискам. Не се отказвай, каквото и да става. Искаше нещо огромно. Нещо, което не разбирах, ала знаех, че е твърде много. Твърде много, за да го поиска от мен, Келди Уебстър, такава, каквато бях тогава. По дяволите, може би бе твърде много, за да го поиска от когото и да било. Няма от какво да се отказвам. Няма нищичко, казах, може би опитвайки се да убедя себе си в собствените си думи. Има нещо. Пица и бира, това е всичко, което сме имали. Аз ще ти направя пай, Тони. 5 пая. За да ти се отблагодари. Не можеш да даваш, без да получиш нещо в замяна. А после ще си намеря жилище и ще почистя това, преди да си тръгна, и ще помоля мама и татко да ми помогнат да се преместя, и с теб ще сме начисто и приключили, и ето къде трябва да бъда. Ето кое е безопасно за мен. Кое е правилно. Давах си сметка, че дишам тежко, докато го гледах да прави същото. Очите му не се откъсваха от моите, битката в него все още се водеше и изглеждаше така, сякаш се мъчи да надделее над нещо, когато заяви. Не е пица и бира. Знаеш какво е. И каквото и да става, не се отказвай от него. Не разбирах, въпреки че напълно разбирах. Само че се вкопчих в това, че не разбирах, за да не се наложи да се предам и да се втурна по един напълно погрешен път с надеждата да настигна Тони. В този миг няма нищо, от което да се отказвам, Тони. И не бива да правим така, че да има. Едва успях да го кажа, когато той прекоси разстоянието, което ни делеше, ръцете му уловиха лицето ми и неговото се наведе към моето. Вече го разбираш, просто не си даваш сметка какво разбираш, прошепна той. В думите му нямаше никакъв смисъл, но аз ги разбрах напълно. Поклатих глава в ръцете му. Моля те, не го прави. Разбираш го. Поглеждаш ме и го разбираш. Вярвай в това, Келди. Вярвай в това, което виждаш. Вярвай в мен. Престани. Гласът ми трепереше така, както трепереше цялото ми тяло. Няма какво да разбирам. Няма в какво да вярвам. Има. Обвих пръсти около китките му и натиснах, за да ги оттласна от себе си, ала ръцете му не помръднаха. Ти беше толкова мил, толкова сладък, толкова свестен, но сам ми каза да остана на правилния път. Погледни ме в очите и ми кажи, че не вярваш. Погледнах в красивите му очи, така близо до мен, усещайки дъха от думите му върху устните си. И докато се взирах в очите му, си спомних как в нощта, когато го видях за първи път, си бях помислила, че бих искала да ги предам на децата ни, и треперенето у мен се усили. Плашиш ме, прошепнах. Никога няма да бъдеш на по-сигурно място, отколкото когато си с мен. Толкова ми се искаше да повярвам. Ала беше трудно. Но, Тони. Разтърсих китките му, ала те не помръднаха. Ти ме плашиш. И в този миг, на сантиметри от него, аз видях как капаците се вдигнаха от очите му, лунна ярка светлина, заслепявайки ме толкова силно, че примигах. А в следващия миг устните му бяха върху моите.
Щях да бъда менеджер в магазина. Щях да се запиша на курсове в общинския колеж. Щях да бъда някой. Опитах да се отдръпна, ала пръстите му се заровиха в косата на тила ми, устните му се отвориха и езикът му докосна моите. Онова, което се случи след това, може би беше рефлекс. Може би беше инстинкт. Може би беше безразсъдност, заляла ме отново, казвайки ми, че имам този едничък шанс, едничка възможност да се хвърля в това едничко красиво приключение и навярно трябва да се възползвам от него. Може би беше, защото той бе Тони, аз бях Кейди и той беше прав. Имаше нещо. Каквато и да бе причината, накарала ме да го направя, аз отворих уста, езикът му се плъзна в нея и то се случи. Вкусих го. Имаше вкус на бира и стари пикапи, тъмни нощи и ярки дни, държане за ръка и игриви закачки, леко криви усмивки и грейнали очи, и мъж, и мускус, и секс, и милиони, милиарди други неща, които го правеха Тони и които все още не бях открила, и не бих могла да попреча на езика си да докосне неговия в нуждата, в глада, в купнежа ми да имам повече. Да имам всичко. Пръстите ми стиснаха по-силно китките му, не за да го отблъснат, а за да го задържат, и той го усети. Издаде дрезгав звук в устата ми и наклони глава, правейки целувката по-дълбока, давайки ми повече. Из целувката си той ме изпълни. Сгря ме. Гърдите ми се повдигнаха, зърната ми се втвърдиха, пръстите на краката ми се свиха, кожата ми настръхна, местенцето между краката ми запулсира, сърцето задумка в гърдите ми и не ставаше дума само за секс. А за този момент. За това, че бях напълно в момента. Единственият, който щяхме да имаме. Първата ни целувка. Нашето начало. Началото на двама ни, което беше началото на всичко. Той сложи край на целувката и аз изскимтях неволно, задето бях изгубила езика му, вкуса му, този миг, ала той задържа устните си върху моите, леки и красиви. Клепачите ми се повдигнаха и очите му бяха толкова близо, че миглите ни се докосваха, носовете ни се допираха. И когато погледнах в очите му, аз разбрах онова, което той знаеше. Знаех какво имам, ала все още не разбирах, дори и след тази целувка. Знаех, че бих отишла до края на света с Тони Уилсън. Бих скочила от най-високата скала, хванала го за ръка. Бих кървяла за него. И подозирах, че един ден вероятно бих била готова да умра за него. Ала след тази целувка това не ме плашеше. Докато той беше до мен, нищо друго нямаше значение, нищо друго дори не съществуваше. Защото мястото ми беше именно тук. Каквото и да ставаше. Той примига и ресниците ни отново се докоснаха и привлякоха очите ми към неговите, които не бяха впити в моите, не ги изгаряха, просто почиваха върху тях, задържайки ги, защото нямаше нищо на света, което да искам повече от това да се взирам в очите му, и в този миг видях, че той изпитва същото. Има нещо, прошепна той. Да. Имаше нещо. И то сякаш беше всичко. Обещай ми, Кейди, прошепна той. Обещай ми, че ще се държиш за мен, каквото и да става. Имаше само един отговор, който бих могла да му дам. Обещавам, Тони. Нещо пробяга през очите му, някаква неловкост, когато изрекох името му, ала преди това да успея да ме накара да изпитам същото, пръстите му се впиха в скалпа ми, устатата му превзе моята, езикът му се плъзна в нея и ето че бях напълно изгубена. Каквото и да ставаше. Глава 7. Не го направи. Настоящето. Леле, това е много по-красиво от снимките. Нямаше какво друго да направя, освен да се усмихна, докато откарвах кат към фара. Беше август. Слънцето грееше. Пухкави бели облачета осейваха яркото синьо небе. Снежно-бялата ми ограда обграждаше покритите с зелена трева хълмове, прошарени тук-там с сиви камъни. Допълнителните постройки бяха боядисани, така че ослепителната им белота с лъскави черни карнизи си пасваше идеално с съвършенството на фара, единствено топло-червените им покриви бяха различни. Месеци по-рано, след сблъсъка с Кърти след като Кат ме беше успокоила, двете бяхме съставили план. Направила бях резервации в хотели и пансиони и имах мисия. Да възстановя фара. Да живея там, ако не щастливо, то поне доволно до края на дните си. Кърт не бе част от живота ми от толкова отдавна, пък и честно казано, преди това беше част само за кратко време, макар то да беше изпълнено с събития. Искаше да го избягвам, можех да го направя. Онова, което нямаше да направя, бе да допусна той да ме сломи. Не и отново.
така че бях използвала направените резервации и бях гледала как поставят покривите и прозорците и как студиото се преобразява пред очите ми. И най-сетне се наслаждавах на Магдалин. Ходех да пазарувам в града и в новите, както научих, магазинчета край Кея. Открих едно място, където правеха толкова страхотно кафе, че отидох отново и научих, че мъжът в потъналата в сенки вътрешност правеше също така невероятни омлети с морски дарове. Обядвах в лобстър маркет в града. Вечерях в заведение, препоръчено ми от продавач в Пътникът, което се намираше в съседния град и се наричаше Бриз Пойнт. Повече от веднъж си вземах сандвичи и салата от закусвалнята на Уедърби. Освен това отидох на екскурзия с китове, не можахме да ги зърнем, но аз бях тъпкана с пари и живеех в Мейн, така че можех да опитам още стотина пъти, докато не ги видях. Отидох в Портланд, за да го разгледам. Качих се в Бар Харбър, защото бях чула, че е красиво и артистично, и действително беше, така че си купих цял куп неща за фара, за студиото и за апартамента над гаража. Отидох в Огъста, за да се срещна с Пейч и да вземем решение по всички въпроси, свързани с вътрешното обзавеждане. Отидох дори в Бостън, защото, въпреки че с Патрик бяхме пътували страшно много, така и не бяхме ходили там, а от край време исках да видя фрегатата Constitution и да опитам истинска яхния от Миди. Както и да се разходя по пътеката на свободата, да видя старата северна църква, да отида в Лексингтън и Конкорд и да видя откъде е бил даден изстрелът, чут по целия свят. И макар че щеше да бъде трудно, исках да посетя Салем и да се потопя в историята му, да си направя селфита и да ги изпратя на Верити и Декс, за да помогна на Декс да тормози сестра си. Ала когато резервациите ми изтекоха, въпреки че никъде не бях срещнала Кърт, слава богу, аз на бърза рука изтичах обратно в къщи, оправдавайки се пред самата себе си, че трябва да си събера нещата, защото след броени седмици щях да съм в състояние да се нанеса поне в студиото. А Майк беше заявил, че или щяхме заедно да купим кола за мен в Денвър, или той щеше да дойде в Мейн, за да ми помогне да си избера от тук. Истинската причина обаче бе, че се нуждаех от семейството си, за да ме подкрепят, да ми помогнат да излекувам раните, които Кърт бе отворил наново, и да се приготвя да се установя в Магдалин, защото не можех да продължавам да живея като турист. Всъщност можех, но не исках, тъй като беше изтощаващо. И ето че бе настъпил моментът да се върна. Не беше нужно да отсядам в хотела или да си търся място някъде другаде, защото студиото беше готово. Бяха започнали работа по фара и след няколко седмици щях да мога да се нанеса в истинския си нов дом, а след като го направех, те щяха да довършат апартамента над гаража. Кат беше дошла с мен, твърдейки, че нямала търпение да го види, ала знаех, че в действителност иска да се увери, че съм добре, преди да си замине и да се разделим за дълги месеци. Уолт ми беше казал, че Пейч нагласила студиото, и освен това ми беше изпратил дистанционно запортата, така че сега натиснах копчето върху дисплея на новия ми Jeep Jaguar и загледах как портата се отваря. О, господи, Кейди, това място е самото съвършенство, ах на Кат. Права беше. Можех да го направя, помислих си, докато влизахме в двора. Патрик ми беше дал тази красота. Верития после и Декс щяха да ми гостуват през уикендите. Семейството щеше да дойде за Коледа. А после, през пролетните ваканции. И през летните почивки. А когато тях ги нямаше, бих могла да помагам в историческото общество. Да работя като доброволка в приют за животни. Да градинарствам. Да готвя. Да чета. Бях на 41 години и имах пред себе си още 40 години, както се надявах, в които на практика щях да водя живот на пенсионер, да се радвам на децата и да правя каквото си поискам. Повечето хора биха убили за подобна възможност. Е, да, Кърт беше в града, а Кат искаше да посетя брат си, докато тя е тук, за да е наблизо, ако той се отнесе с мен като с буклук. Преживявала бях по-тежки неща. Та майка им беше умряла от измръзване, за Бога. Патрик се беше стопил пред очите ми. Ако Кърт искаше да го избягвам, така да бъде. Нямаше да е трудно. Градът не беше голям, ала моят фар бе на мили от него. Всичко щеше да е наред. Защото имах това бижу. Спрях пред гаража и двете с Кат слязохме от колата. Видях как тя отметна глава, цялото й внимание бе приковано в красотата на фара. Погледнах наляво, към студиото отвъд гаража. Там не се случваше нищо. Нямаше работници, влизащи и излизащи от него.
Цялата активност беше съсредоточена в фара. Лановите прозорци грееха на слънцето така, че цялото място приличаше на пътеводна светлина, показваща ми пътя на там, където щях да бъда в безопасност. Хубава кола. Обърнах глава и видях Уолт да се приближава към нас. Изглежда невероятно, извиках. Все още нищо не си видяла, отвърна той, кимвайки на Кат. Уолт, това е сестра ми Кати. Кат, това е строителният ми предприемач Уолт, представих ги аз. Приятно ми е да се запознаем, каза тя. И на мен, отвърна той. За първи път ли идвате тук? Да, живея в Денвър. Обзалагам се, че току-що променихте всичките си планове за ваканцията, предположи той. Кат се усмихна широко. Аха. Искаш ли да видиш новия си дом, на около 50 метра от дома? Попита ме Уолт. Аха. Той се засмя и разпери ръка. Води ни тогава. Поведох ги, заповядвайки си да не се втурна натам. Знаех какво има вътре, тъй като аз бях избрала всичко, но в крайна сметка бях помолила Уолт да престане да ми изпраща снимки, защото всичко изглеждаше толкова изумително, че не исках да си разваля изненадата да го видя напълно завършено. Когато прекрачихме прага, видях, че съм направила правилния избор. Долният етаж беше издържан в бяло стените, меките мебели и шкафовете в кухнята, с сив килим в дневната и паркет навсякъде другаде, ярко-сини възглавнички, пищни, ала грижливо оформени растения в бели саксии, внасящи доза живителна зеленина. Общите помещения бяха просторни, открити и невероятни. Спалните на горния етаж едва ли биха могли да бъдат по-различни. Едната беше в стил Нью Ингланд, бледоцикламен и старомодни тапети с повтаряща се пасторална сцена, солидни кремави мебели в колониален стил и надиплени карирани завивки. Другата беше издържана в спокойни зелени и сини, светло и тъмно сиви багри, с легло, чиято табла беше подплатена с тежка дамаска в деликатни цветове и ватирани завивки. В розовата спалня имаше кресло и табуретка за краката, тапицирани с кретон, лампа за четене до тях и малка масичка въгъла, в бледоцикламената, двуместно канапе, поръбено в сиво, и възглавнички с същата дамаска като тази на таблата на леглото. Банята имаше дървени стени, боядисани в бяло, и вана, оригиналните и шкафчета бяха пребоядисани в метличено синьо, плотовете бяха от бял мрамор с сиви жилки. Долният етаж беше просторен и съвременен, но жизнерадостен и гостоприемен, докато горният беше уютен, по-претрупан и топъл. Обожавах го. Всеки сантиметър от него. Включително верандата с заоблените й, изящни ракитени мебели, боядисани в небесно синьо, с морско-зелени възглавници и маси и табуретки за краката в същия цвят. Определено беше място, където да седнеш и да се насладиш на чаша кафе сутрин или да пиеш вино вечер, да гледаш морето и просто да бъдеш. О, да, тук бих могла да избягвам Кърт Йегър. Абсолютно бих могла да го избягвам. И да обожавам всяка минута. Е, попита Уолт, докато аз просто стоях на верандата и съзерцавах морето. Очите ми бавно се обърнаха към него. Съвършено е, прошепнах. Лицето му се промени и той се взря изпитателно в изражението ми. Вероятно беше на моите години, може би малко по-възрастен, и възрастта му личеше, загорял и обрулен от времето, не беше непривлекателен, а държелив, работещ мъж и то си личеше, което го правеше още по-привлекателен. Беше дружелюбен и напълно професионален всеки път, когато го видях. Ала в този миг, докато го гледах, видях как лицето му омеква, а очите му се сгряват от удоволствие заради одобрението ми и тревогата заради онова, което не знаеше, но за което се досещаше. Аз. Нашият. Заекна Кат, прокашля се и каза тихичко. Неотдавна загубихме главата на семейството ни. Кейди беше особено близка с него. Ясно, промълви той и извърна поглед, сякаш за да не ме смущава. Ние, ще си внесем багажа и ще те оставим да си вършиш работата, каза Кати. Искате ли да видите докъде сме стигнали с фара? Попита Уолт. Може би утре, отвърна Кат вместо мен. Да пратя ли някой от момчетата да ви помогне с багажа? Аз. Да, обадих се най-сетне, би било хубаво. Няма да отнеме много. Добре, ще взема две от момчетата и също ще ви помогна. Може да докарате колата по-близо до студиото, аз ще се върна и сега, предложи той. Ще го направя, отвърнах. Той се отдалечи тичешком, а аз се обърнах към Кат.
Ще внесем багажа, а после ще отидем в пътникът и ще си вземем нещо вкусно за вечеря. Сирене, хляб, пастет и много вино. Няма да готвим тази вечер. Ще се насладим на това. Тя махна с глава към изгледа. Утре ще направим сефтето на кухнята. Каза, че Пейдж се е погрижила за съдовете и приборите. Кимнах. Значи, всичко е наред. Исках да видя съдовете и приборите, които бях избрала, само че трябваше да докарам колата, така че да можем да внесем куфарите и кашоните, пълни почти изцяло с дрехи, обувки, книги, дискове и DVD-та, и албуми с снимки, и нищо друго. Ще докарам колата и можем да започваме, заявих. Аз ще се приготвя да зяпам секси строители. Освен това и заплювам розовата стая. Заплюваше си розовата стая, защото знаеше, че аз ще си избера тази с дамаската. Господи, толкова я обичах. Да се залавяме за работа, казах. Тя потърка ръце. Аз и се усмихнах и се отправих към колата с лека стъпка. И се заловихме за работа. Звезда, звезда, звезда. Въздухът щипеше леко, повяваше ветрец, а коремът ми беше пълен с сирене, пастет, хляб, вино и твърде много от богатия избор на кексчета, които в пекарната на пътникът се продаваха на бройка или в нашия случай, на дозини. Кашоните бяха прибрани. Строителните работници отдавна си бяха отишли. Аз седях в ръка с изящна винена чаша, пълна с невероятен Sauvignon Blanc, дупето ми, върху новичка морско-зелена възглавничка в разкошен ракитен стол на верандата ми в Мейн, до най-добрата и най-прекрасната приятелка, която бях имала в живота си. Говорих с Пат. Откъснах очи от бледо-жълтите и розови цветове, с които залязващото слънце беше обагрило небето зад нас, и се обърнах към Кат. За какво? За това място. Той го проучи. Не разбирах. Какво е проучил? Каза, че си го взела почти на безценица. Ремонтът е скъпичък, но ще си струва, както и да го погледнеш. Каза, че ще минат години, докато стане доходоносно, но като луксозно жилище под наем ще бъде невероятно популярно, така че в крайна сметка ще стане доходоносно. Все така не разбирах. Да не се опитваш да кажеш, че искаш да давам допълнителните постройки под наем, за да си имам компания или нещо такова? Опитвам се да кажа, че те видях в града и макар тук да се чувстваш добре, всъщност дори страхотно, само дето не подскачаш от щастие, там беше стресирана, напрегната и непрекъснато се оглеждаше. Поех си дълбоко дъх и отново погледнах към хоризонта, отпивайки глътка вино. Ще го видиш, меко каза тя. Знам, отвърнах аз на морето. И ще боли. Знам, повторих и се обърнах към нея. Но постепенно ще започне да боли все по-малко и по-малко, а и няма да се случва толкова често. Аз ще имам всичко това. Махнах наоколо с винената чаша. Казвам просто, че ако един ден поискаш да се прибереш у дома, можем да задържим това място в семейството. Можем да опитаме. Върнем ли си веднъж инвестираните пари, след няколко години дори ще започнем да печелим. Децата го обожават, а дори още не са го видели. Може би един ден, когато поемат по своя път в живота, някой от тях. Това е моят дом, Кат, заявих твърдо. Той нямаше право да ти говори по този начин, заяви тя още по-твърдо. Изпънах гръб и се обърнах към нея. Кат, имах доста време да мисля за това и не се очудвам, че е толкова ядосен. Веждите й подскочиха. Не се очудваш. Как, след всичко, което се случи, смяташ, че той притежава дори най-нищожното късче право да бъде ядосен, още по-малко пък толкова ядосен? Все още. Обещах му да се държа за него, обясних нещо, което вече и бях казвала. Каквото и да се случи. Не останах до него, Кат. Повдигнах рамене. Да, докато мислех, че е наркодилър или работи за наркодилър, или за какъвто и да го мислех, за което, между другото, никога не го попитах, всичко беше наред с това и живота ни заедно. Ала когато открих, че е ченге под прикритие. Не довърших, защото тя знаеше края на историята. Той те е излъгал. Работата му бе такава. Лъгал те и е спал с теб, слушал те е как правиш планове за бъдещето ви заедно, докато през цялото време те е лъгал. Дори не си знаела истинското му име. Такава му беше работата, Кати, повторих. Когато е осъзнал каква си, не е ли могъл да ти каже истината? Връзката ни беше мигновена и силна, ала не би било особено мъдро от негова страна да сподели с едно момиче, което не познаваше наистина, че работи под прикритие в мисия,
целяща да спре мрежа от наркодилери, увеличавайки така опасността. Очевидно е сметнал за достатъчно мъдро да спи с теб, използвайки те, за да накара другите да го сметнат за нещо, което не е бил. Спеше с мен не само заради това, прошепнах. Кейди, прошепна тя в отговор. Отърсих се от болката, защото знаех, че не бе искала да ме нарани, и казах. Знаех кой е. Знаех какъв е. Беше шок да науча каква е професията му, но след като имах време да се успокоя и да го обмисля, не бях изненадана, че това бе истината. Когато започнахме, той на практика ме умоляваше да му вярвам, да се държа за него, да не се отказвам от нас. Защото го видях в очите му. Знаех, че е добър до дъното на душата си. Част от мен знаеше, че не е онзи, за когото се представя. И когато всичко онова се случи, аз допуснах то да ме разстрои и престанах да вярвам, макар да му бях обещала. И през цялото време той не успя да прозре каква си ти, достатъчно, за да ти се довери. Това бе частта, с която и аз не бях успяла да се примиря. Както и е. Бях 23 годишно момиче, което нямаше нищо против да започне емоционална и физически интензивна връзка с мъж, за когото подозира, че не е особено добър. А после, макар да му обещах да остана до него, седмици след като светът около мен рухна, когато той се върна, за да се съберем отново, откри, че съм сгодена за изключително заможен 65 годишен мъж. Нямаше представа защо. Направи си погрешни заключения. Но честно, Кат, можеш ли да го виниш? Тя се обърна към морето. Не можеше да го вини. Тя също не беше най-голямата ми почитателка, когато Патрик на практика реши да ме осинови и го направи по единствения възможен начин, като се ожени за мен. Колкото и да беше странно, в това имаше смисъл във време, когато всичко, което се случваше, беше странно. Онова, което направихме с Патрик, не беше нормално. Дори ти си помисли същото, напомних и предпазливо. В крайна сметка го разбрах, промърмори тя. Така беше. Кърт го сметна за предателство. Тя се обърна и впи очи в мен. Да, и направи всичко по силите си да не храниш и капчица съмнение, нали? Не те изслуша. А ако беше млъкнал и те беше изслушал, може би никога нямаше да се омъжиш за Патрик. Може би онова негово дете щеше да бъде 15 годишно и на двама ви щяхте да имате още няколко. Ала тогава не бих имала Патрик и Пат, и теб, и останалите. Нима мислиш, че Патрик би се отказал от теб? Да те остави да си отидеш от живота му? Как ли пък не? Винаги е искал дъщеря и знаеш колко далеч стигна в опитите си да я получи през годините, преди да те срещне. Опитах се да не потръпна при този спомен, а лъкът се беше разпалила, така че продължи, без да забележи нищо. От край време искаше синовете му да си имат по-малка сестра. Ако това идваше с гадже, той щеше да го приеме. Искаше да носиш фамилията му, защото не смяташе, че онези двама задници заслужават да носиш тяхната. Но ако беше взела фамилията на шерифа, той не би имал нищо против. Би сторил всичко по силите си, за да ти даде онова, което искаш, включително да ти върне онова ченге. Защо според теб плащаше, за да го следят през всичките тези години? Знам го именно за това цялата вина е върху мен. И действително беше така. Това място е красиво и спокойно и страшно се радвам, че е толкова невероятно, и мога да те оставя тук, защото част от мен иска да довлека Пат, за да живеем в студиото. Да не говорим, че това е първата ни вечер тук и всичко останало. Така че няма да разваля всичко, като ти кажа, че ми писна от това. Аз примигах насреща й, а тя продължи. Ти беше на 23, още момиче, и страдаше. Твоето семейство ти беше обърнало гръб. Най-добрата ти приятелка те мразеше и в червата й ще кажа само това, защото изобщо не искам да споменавам останалите гадости, които тя натвори. Ти току-що бе научила, че мъжът, в когото беше отчаяно влюбена, те е лъгал от мига, в който сте се запознали, и ми е използвал, за да нарани хора, които, да си го признаем, не са били страхотни, но са били твои приятели. Хора, за които те е било грижа. Така че в главата ти е пълна бъркотия и тогава се появява един възрастен мъж с добро сърце и благ език и ти предлага обич и подкрепа, и край на всички тези гадости, и ти приемаш. Е, какво? Ако същото се случеше с мен и аз срещнех Патрик, знаейки какъв е, и той ми кажеше, нека ти помогна да оставиш всичко това зад гърба си, и аз бих приела. Без да се замисля. Така че престани най-сетне да се обвиняваш. Дори не.
Тя размаха ръка насреща ми. Не. Винаги намираш оправдания за шерифа, но не и за себе си. Простила си му, задето те използва и те излъга, и те изложи на опасност, а не можеш да простиш на себе си, задето се довери на правилния мъж, който не се спря пред нищо, за да се погрижи за теб. Нещо повече, нямаш нищо против шерифа да ти се сърди след всички тези години, при положение, че никога не ти даде възможност да му обясниш своята част от историята. Тя поклати глава и се обърна към морето. Не, продължи. Той няма да получи прошката ми толкова лесно. Ти можеш да го направиш. От мен обаче няма да я получи. Не споменах, че Кърт едва ли ще го е грижа, защото не я познаваше, а и не беше такъв. Познавах Тони, не Кърт, но предполагах, че са еднакви или поне онзи Тони, който беше показал пред мен, а него не го беше грижа какво мислят другите. Което означаваше, че Кърт не го беше грижа дори какво изпитвам аз. Ала всичко това се бе случило толкова отдавна. Е, да, той все още беше красив. Все още беше необвързан. Имаше най-очарователното момиченце, което бях виждала, ако не се брояха Верити, Ели, Мелани и Беа. Беше минало толкова много време. Трябваше да продължа напред. Бях дошла тук, без дори да знам какво точно очаквам да се случи. Онова, което бях получила, бе фарът. Място на умиротворение, което не беше пълно с спомени за Патрик, но беше още нещо, което той ми бе дал. Хубаво място, където да живея. Беше преди близо 20 години, Кати, напомних и. Време е всички да продължим напред. Тя се обърна към мен. И това да си напрегната и непрекъснато да се озърташ, това ли е да продължиш напред? Това също ще приключи. Току-що пристигнахме. Ще свикна. Обещавам ти. Трябваше да ти каже, че е ченге, процеди тя. Но не го направи. Трябваше да те изслуша, когато се върна при теб. Но не го направи. Тя ме изгледа яростно, преди да изпухти и да измърмори, обръщайки се към морето. Имам нужда от още сладкиши. Аз ще донеса, казах и се надигнах от стола. Почти бях стигнала до вратата, когато разтрепераният ти глас ме догони. Това ме съсипва. Обърнах се към нея и беше трудно, толкова неописуемо трудно да срещна погледа на красивите и кафяви очи, грейнали от сълзи, и да преглътна своите. Онова, което би могла да имаш, довърши тя. Онова, което двамата бихте могли да съградите заедно. Когато се замисля за него, то ме съсипва. То бе съсипало и мен. Много отдавна. Сега трябваше да се изградя наново. Ти не излизаше посрещи. Излизах, Кат, миличка, отвърнах нежно. Тайно, защото отказваше да се разведеш с Патрик. Него не го беше грижа, искаше да го правиш, ала онези кучки от висшето общество щяха да те направят на нищо. Това беше самата истина. Ако се бях развела, когато той се разболя, нямаше да мога да бъда в болницата с него, не и по начина, по който той имаше нужда да бъда, да вземам решенията, които той искаше да бъдат взети, напомних и. Пак беше изготвил нужните документи. Не беше същото, което се полага на една съпруга. Аз понижих глас, или дъщеря. Кат погледна към масата, където винените бутилки се потяха. Пат можеше да изготви милион документи, ала когато отидеш в болницата, нищо от това нямаше значение. Дъщеря ли сте му? Питаха ме, защото на моите години това беше най-вероятно. Аз носех фамилията му. Така че казвах, да. Изобщо не приличах на него. Нито на някого от синовете му. Ала това нямаше значение. Ако бяха настояли, щяха да открият, че съм законно обвързана с него. И само това би имало значение. Аз имах нужда от това. Имах нужда да бъда в състояние да се грижа за първия мъж на този свят, който ме обичаше безрезервно просто заради мен самата. Бил е болен от рак, когато го срещнах за първи път. Не ми беше казал. По онова време дори синовете му не знаеха. Отнело бе известно време да го научим. И когато това стана, сделката, която бяхме сключили, се промени. В началото той се грижеше за мен. А когато разбрахме за болестта, в продължение на 12 години, през които ракът идваше и си отиваше, опустошаваше тялото му, а после му даваше време да се възстанови, само за да го опустоши отново, аз се грижех за него. Не съжалявам за това, заявих и Кат вдигна очи към мен. Нито за миг. Трябва да си намериш мъж, прошепна тя. Знам, че Пат е страхотен и че го обичаш повече от всичко на света, но мъжете не са всичко,
Кати. Все още имаш време. Трябва да си направиш бебета, а за това е нужен мъж. Усмихнах се меко. Имах 7 бебета, за които помогнах да бъдат отгледани, миличка. Това ми стига. Устните й потрепериха. Искам да бъдеш щастлива. Ще бъда, уверих я. Дойде тук, защото все още си влюбена в него. Мой ред беше да извърна очи, защото не исках да си го призная на глас. Ала Кати беше права. Искам да бъдеш щастлива, Кейди. Отново погледнах към нея. Ще бъда, Кат. Преглътнах и довърших. Рано или късно. Съжалявам, че бях гадна с теб, когато се запознахме. И ето, че всичко това извади на повърхността огризения, които тя нямаше никаква причина да изпитва. Беше разбираемо и в крайна сметка стигнахме до тук, така че мислиш ли, че ме е грижа? Обичам те, Кейди. Аз имам само брат, така че Патрик даде сестра и на мен и не мога да ти кажа колко пъти благодарих на Бог, че накара Патрик да го направи. Аз и се усмихнах. И аз те обичам, Кати. Много повече, отколкото ти ме обичаш. Тя изпъна рамене. Как ли пък не, аз определено те обичам повече. Кой стана, за да донесе сладкиши? Подкачих я. На това му се казва обич, когато трябва да изоставиш гледка като тази. Внесох цял един кашон в къщата ти по-рано, преди момчетата да се появят. На това му казвам аз обич. О, млъквай. Ти млъквай. Искаш ли сладкиши, или искаш да стоя тук и да се заяждаме? Тя се престори, че го обмисля, преди да отговори. Сладкиши. Усмихна се широко и видях как и нейните устни потръпнаха. Ето това, това тук, заявих. Сериозно, моя красива Кати, не съжалявам за нищо. Не я оставих да отговори. Знаеше, че се бях обосновала и го бях направила с замах. Така че просто отидох да донеса сладкишите. Глава 8. Светът ще престане да се върти. Настоящето. Знаех го. Чувала бях историите. Но, господи, ти си такъв задник. Кати, сопнах се тихо. Тя вдигна ръка и посочи Кейлън с палец. Ама той наистина е задник. Виждам, че се движиш във все същите среди, провлече брат ми. Стояхме на прага му. Не ни беше поканил да влезем. Което не беше никаква изненада. Изглеждаше в отлична форма и навярно с 10 години по-млад, отколкото беше. Което също не беше никаква изненада. Ако изживееше всяка минута от живота си точно както иска, предполагам, че всеки би изглеждал страхотно. Освен това не беше мил. Нито дори учтив. Което също не беше очудващо. Разочароващо, но не и очудващо. За негово оправдание поне до някъде, не го бяхме предупредили, че ще се появим на прага му. Това беше тактическа маневра от моя страна, имайки предвид, че ако го бях уведомила предварително, вероятно щеше да отиде на почивка в Сибир или да си вземе 2 ротвайлера, с които да ни пропади от имота си. Въпреки всичко реакцията му на нашето неочаквано посещение не просто не беше мила, учтива или дори дружелюбна. Беше враждебна. Не помагаш, Кат, казах и. И защо трябва да помагам? Ти дойде. Видя. Той се държа като задник. Да си вървим. Искам да обиколим магазините в онова градче, през което минахме на път за насам. Приятно пазаруване, измърмори Кейлън. Аз улових движението му и побързах да се обърна, слагайки ръка на вратата, която той затваряше. Очите ми срещнаха неговите. Моля те, ти си ми брат, родителите ни си отидоха. Само ние останахме от семейството ни. Нямам никакъв проблем с положението такова, каквото е сега. Кейлън, наистина ли мислиш, че мама и татко биха искали всичко да свърши така? Това, което мисля, е, че татко от край време имаше слабост към теб, което никога не можах да разбера, защото ти не струваше нищо от самото начало. Мама вярваше, че един ден ще се вземеш в ръце. Но когато онази твоя приятелка уби гаджето си, а после я изпратиха в затвора, да не говорим, че като черешка на тази отвратителна торта, се оказа, че търгувала с наркотици, разбра, че си безнадежден случай. Ти само затвърди мнението й, когато оплете онзи нещастен старец, който се примиряваше с всичко само за да си има млада жена. Я задръжа. Изръмжа Кат, но аз се обърнах рязко към нея. Кат, престани. Изобщо не помагаш. Няма си шибана представа за какво говори. Отвърна Кат разгорещено. Добър език държи и тази, подхвърли Кейлън. Каква е?
Наркодилърка или курвата на някой дилър, или пък една от твоите приятелки злато търсачки? Тя е. Забрави, че попитах. Не ме е грижа, прекъсна ме той. Виждам, че не са се променили нито приятелите, нито обноските ти. Човек обикновено се обажда по телефона, преди да посети някого. Не, че следващия път искам да позвониш, Кейди, защото не искам да има следващ път. Опита се да затвори вратата, но аз натиснах по-силно, за да му попреча. Взех някои лоши решения. Започнах и кати с рога под носа си. Кейлън присви очи към нея, а после, към ръката ми, след което отново ме погледна. И го разбирам. Но това бе толкова отдавна и от тогава се случиха толкова много неща, включително това, че изгубихме и двамата си родители. Знам, че сега не ми вярваш, ала истината е, че пораснах. И бих искала да те запозная с жената, която станах, както и възможност да опозная брат си. Да се срещна с децата ти. Да започнем на чисто и да съберем и поправим онова, което е останало от семейството ни. Наистина ли мислиш, че искам децата ми да се запознаят с теб? Попита той презрително. Моите деца я познават и я обичат, и я наричат Лелю Кейди, въпреки че са достатъчно големи, за да й казват просто Кейди. Кейди е казала и на двамата да я наричат Кейди, но те отказват да я наричат другоя, че освен Лелю Кейди, защото той засвидетелства уважението, което тя заслужава. Е, браво на децата ти, подхвърли Кейла нехидно. Като отвори уста, но аз я изпреварих. Искаш ли да ме изчакаш в колата? Да не мислиш, че ще те оставя сама с този глупак? Добре, достатъчно. Нямам намерение да стоя на собствения си прак и да слушам как ме обиждат, заяви Кейлън. Аз се обърнах към него. Кейлън, сериозно, моля те, дай ми само 10 минути. Кат ще изчака в колата. Кейди, сериозно, не, нито 10 минути, нито 10 секунди повече. Не знам защо изведнъж се появи тук, но не смятам да прекарам 10 минути, слушайки те как го усукваш, когато накрая просто ще ми поискаш пари или ще ми кажеш, че с приятелката ти се нуждаете от място, където да се подслоните, или каквото и да си мислиш, че можеш да измъкнеш от мен, каза Кейлън и нареди, свали ръка от вратата ми. А, човече, не виждаш ли страхотния ягуар? Попита Кат под носа си и Кейлън я стрелна с намръщен поглед. Аз обаче не отстъпвах. Мама ме обичаше, казах тихо. Тя те роди, нямаше друг избор. Татко. Продължих да се опитвам. Той натисна вратата. Не искам да те слушам. Нямаше да допусна още един важен за мен мъж да ме проклади от живота си, без да съм направила всичко по силите си, за да му попреча. Те биха искали да опитаме. Махни си ръката от вратата ми. Добре, Кейлън, само 5 минути. Махни си ръката от вратата ми, Кейди, или кълна се, ще извикам полиция. Но ти си ми брат, а аз съм твоя сестра. Мисли си го, ако искаш, но нека ти го кажа направо, за мен ти си никоя. От години не съм се сещал за теб. Ще ми се да не трябваше да се сещам за теб и сега. И когато затворя вратата, се надявам да не се сетя за теб до края на живота си. При тези думи най-сетне свалих ръка от вратата. Кейлън не го очакваше и аз видях изненадата върху лицето му, преди тя да се затръшне. Господи, той е не просто задник, той е пълен. Започна да беснее Кат, но един поглед към лицето ми бе достатъчен, за да затвори уста. Улови ме под ръка и ме поведе обратно към ягуара. Настани ме на мястото до шофьора. Взе ключовете ми. Седна зад вулана и намести седалката. Кат беше висока, висока и руса, с кафяви очи и стройно тяло, типично калифорнийско момиче, излезе на заден ход от алеята на Кейлън и подкара към вкъщи. Аз се взирах през страничния прозорец. Майка ти е виновна за това, каза меко след известно време. Поех си дъх през носа, но не отговорих. Ти беше черната овца. Не се вместваше в картинката. Вместо да приемат това, че си различна, и да видят колко си добра и грижовна, и щедра или което и да било от многобройните прекрасни неща, които те правят това, което си, те са виждали единствено различното от теб. Баща ти навярно би могъл да го преодолее до някъде, ала майка ти е била властна и е искала да те оформи така, че да паснеш в малкия свят, в който е била решила, че ще живеете всички, и отношението и към теб е дало на брат ти позволението да бъде такъв, да се държи по този начин, да смята, че те превъзхожда. Израснал е така. Не познава друг начин. Нямах отговор, така че не казах нищо.
Макар че, сега като се замисля, смятам, че има доста общо и с това, че просто си е задник по рождение, измърмори тя. На това също нямах отговор. Искаш той да бъде като баща ти, продължи тя меко. Искаш шанс да преживееш времето, преди да изгубиш баща си, така че да имаш нова възможност да спечелиш поне него. Ала той не е баща ти, Кейди. Не е майка ти. Той си е той и резултатът щеше да е същият, дори ако беше паднала на колене, за да го умоляваш да ти даде още една възможност. Погледнах напред. Вероятно имаш право, аз те обичам, но трябва да отбележа, че не съм сигурна, че помогна особено. Аз съм снахата на Патрик Морланд и съм такава от 25 години и от тази достойна позиция и като твоя приятелка смятам, че е моя работа да не допусна никой да те мачка, Кейди. Ти имаш цялото търпение на света за подобни неща, защото родителите ти и брат ти са те научили на това. Същото не важи за Патрик, Пат, Майк, Пам, Дали, Шанан и мен. Права беше. Потънахме в мълчание, което тя наруши, питайки колебливо. Наистина ли се надяваше, че нещата ще се развият по друг начин? Ни най-малко. Усетих облегчението й, че не бе развалила всичко за мен. Погледнах през страничния прозорец и промълвих. Ала би била прекрасна изненада. Кат протегна ръка и стисна коляното ми. Аз въздъхнах и ние продължихме напред. Предложих да спрем в града с симпатичните магазинчета. Останахме и за вечеря. Така че се прибрахме в студиото доста късно. Звезда, звезда, звезда. Беше на следващата сутрин и аз нямах представа как е влязъл. Портата беше затворена. Работниците бяха много внимателни с това. Ала ето, че беше влязъл. И го направи, докато седях на верандата с чаша кафе. Облечена бях в светло-сива памучна пижама с ярко-розов шнур на кръста. С този туалет и без кат като подкрепление тя още спеше, наслаждавайки се на почивката в Мейнсмен, далеч от задълженията си на майка и съпруга, решена да не се отдалечи твърде много от часовата си зона, аз не бях готова за това. Истината бе, че вероятно никога нямаше да бъда готова. Онова, за което не бях готова, бе да видя как шериф Кърт Йегър се появява из-за дъгъла на студиото ми, в шерифска риза, безукорни дънки и авиаторски тъмни очила, красив, висок и държащ положението под контрол. Дори през стъклата на тъмните очила усещах погледа му върху себе си, когато се приближи до студиото, спря в подножието на стъпалата и сложи ръка на тесния си хълбок. Аз седях като вкаменена, с единия ми крак подвит под мен, а другия, стъпил бос върху възглавницата на стола, стиснала чашата с кафе с две ръце пред себе си, с очи, приковани в него. Дълбокият му глас прозвуча почти като ръмжене в десетината крачки, които ни деляха. Получих обаждане от колегите в Акраколдо. Моля. Прошепнах толкова тихо, че не бях сигурна дали би могъл да ме чуе. Докладваха ми, че Кейлън Уебстър се е свързал с тях, за да се оплаче, че две жени, държащи груп език, са се появили на прага му и са го притеснявали, отказвайки да си тръгнат дори след като ги помолил нееднократно и запречили вратата, когато се опитал да я затвори. Господи! Кейлън наистина ли ме мразеше толкова много? Ще трябва да те помоля да не посещаваш отново брат си, Кейди. И каквато и, той кимна с брадичка към къщата, приятелка да имаш там вътре, ще трябва да те помоля да се погрижиш тя също да не го прави. Просто исках. Не се нуждая от обяснение. Преди 17 години също не беше имал нужда от обяснение. Естествено, че не, промълвих. Моля. Нищо, шерифе, казах по-силно. Уверявам ви, че няма да посещаваме Кейлън повече. Той кимна отсечено, сякаш докосваше ръба на шапката си и заяви. Ще трябва да те помоля и да не създаваш неприятности в града. Аз го зяпнах с отворена уста. Отворих я още по-широко, за да кажа. В Магдалин нямам брат, който ме мрази толкова много, че да докладва на полицията за посещението на сестра си, която иска просто да се сдобрят, така че можеш да бъдеш спокоен, няма да създавам никакви проблеми в града. Освен ако в Лобстър Маркет нямат проблем с клиенти, които ядат твърде много морска храна. Той извърна глава, загледан в далечината, и ми се искаше да не се бях взряла толкова запленено в мускулчето, потръпващо върху челюстта и бузата му. От край време имаше толкова красива челюст, силна и изчистена. Бузата му също далеч не беше непривлекателна. Когато той не помръдна, го повиках.
Някакви други предупреждения, които бихте искали да ми отправите, шерифе? Той ме погледна. Знаеш името ми, Келди? Като Кърт ли си тук? Не. В такъв случай не е ли най-добре това официално посещение да си остане официално? Дамичките от висшето общество ли те научиха как да говориш, или беше богатото ти татенце? Аз също имах мускули в гузите си, но никой от тях не подскочи, защото не стиснах зъби, както би трябвало да сторя. Не, за съжаление, не го направих. Навярно не е добра идея да кажа нещо подобно на един представител на закона, но ако още веднъж наречеш Патрик богатото ти татенце, ще бъда принудена да прибягна до насилие. Ако не ме лъже паметта, не си голяма почитателка на насилието. Не, особено когато някой го използва, за да демонстрира на един наркодилър, че е корафтил и заслужава да бъде един от хората му, въпреки че той изобщо не му е в природата. Като се има предвид, че мозъкът на Лони беше пръснат от най-добрата ти приятелка, признавам си, че ме побиват тръпки при мисълта, че му сритах задника и го унижих броени месеци преди той да се взре в очите на гаджето си, докато тя натиска спусъка, сложил край на живота му. Мисля, че всички научихме по трудния начин, че Мария си имаше далеч повече проблеми, отколкото предполагахме. Отколкото ти предполагаше, Келди. На мен тя ми беше ясна. Ама разбира се, Кърт. Просто, както толкова много други неща, не го сподели с мен, докато не стана прекалено късно. Едно мускулче отново потръпна върху бузата му, а после той заяви. Знаеше онова, което трябваше да знаеш. Веждите ми подскочиха. Като например, това, че най-добрата ми приятелка търгува с наркотици и е способна на убийство. Аз поклатих глава. О, извинявам се. Това го знаеше само ти. Първата част, да. Втората тотално ме шокира. Значи, и двамата изпитахме едно и също. Ходиш ли и на посещения? Въпросът му толкова ме изненада, че се изпънах в стола си. Защо да го правя? Бяхте близки. Тя търгуваше с наркотици и уби приятеля си, Кърт, отвърнах. Ти си мислеше, че твоето гадже търгува с наркотици и нямаше проблем с това. Истинско чудо бе, че главата ми не отскочи настрани, при положение, че думите му ми подействаха като шамар в лицето. Едва преди секунда каза, че съм знаела онова, което е трябвало да знам, сопнах се. И си мислех, че е така. Аз също. Още един шамар. И това ли е част от официалното ти посещение? Попитах остро. Не, отвърна той спокойно. Това доказва, че задникът ти не би трябвало да бъде в този стол или където и да било в Мейн. Значи, отговаряш за цял Мейн? Това беше хапливо. Ако зависеше от мен, да. И още как, когато става дума за теб. Ала задникът ти е в този стол, така че очевидно нямам особен избор. Тъй че защо просто не се постараеш да не ми даваш други поводи да идвам тук, става ли? Много добре знаеш какъв задник е брат ми, напомних му. Много неща знам. Като това, че проблемите те следват като сянка. Не че те е грижа, но в живота ми няма никакви проблеми от деня, в който най-добрата ми приятелка бе осъдена на доживотен затвор за предумишлено убийство, плюс 5 години, лепнати ненужно към присъдата, за търговия с наркотици. Не че е нужно да ги казвам всичко това, при положение, че именно ти я арестува. Макар и да имах някои дребни неприятности. Не че така бих описала това да помагам на един мъж, когато обожавах, да се бори с рака в продължение на 12 години, само че бях набрала скорост. Беше истинска приказка. Парите могат да купят много неща. Знаех, че е така, но не можах да го потвърдя, защото Кърт не беше приключил. Предполагам, че онази, за която те мислех. Никога не съм си представил, че могат да купят и теб. Лицето ми се обтегна. Ако си приключил с обидите, бих искала да се върна към това да се наслаждавам на кафето, гледката и усамотението си. Която и да е приятелката ти там вътре, Келди, дръж я под контрол. Кат може и да беше същинско страшилище с кредитна карта в ръка и възможността за пазаруване по интернет. Истински късмет бе, че съпругът ти е фрашкан с пари и понякога наистина прекаляваше. Като се изключеше това и наскоро проявилата се ярост на склонност да ме закриля, беше нелепо Кърт да предположи, че е нужно да я обуздавам. Тя е майка на две деца, информирах го. Ругала е мъжа на собствения му прак, а той дори не знае името й. Беше разстроена заради мен, защитих я.
това не е оправдание. Е, тук беше прав, но пък него го нямаше, докато Кейлън се държеше. Е, като Кейлън. Ще се постарая да не допусна Кат да остави след себе си в Магдалин Хаус и разбити сърца, уверих го. Кейди, за мен това не е шега. Аз стиснах устни. Кърт не стисна неговите. Не, че тук никога не се случва нищо, но нямаме южноамерикански наркокартели, сключващи сделки с задници, готови да залеят улиците ни с дрога, нито пък приятелки, които пръсват мозъка на гаджетата си в опит да убият три зайка с един куршум. Да скъса с него, да си укрепи позицията в бандата на лошия тип и да си прочисти пътя до леглото на лошия тип. Кърт, това се случи преди 17 години. Нима мислиш, че от тогава съм се забъркала с друга Мария? Нямам представа с какво си се забъркала, ала си тук съвсем отскоро, а аз вече получих обаждане от шерифа на съседния окръг с молба да си поговоря с теб и да те предупредя да стоиш настрани. Какво очакваш да си помисля? Започвах да виждам държанието на Кат от вчера не толкова като подкрепа, както ми се беше сторило тогава, колкото като трън в задника. Кат си заминава другата седмица, уведомих го. Добре. Не беше добре, но нямаше да мисля за това. А във Фара всичко ще бъде спокойно, продължих. Добре. А сега може ли да сложим край на това отдаване на спомени? Не беше свалил тъмните си очила през целия ни разговор, така че не можех да видя очите му. Въпреки това съвсем ясно разбрах кога погледът му се промени, защото горещината му сякаш изгаряше кожата ми. Дори гласът му се промени по начин, който не разбрах напълно. Стана по-нисък, по-дрезгав, почти хриплив, когато каза. Да, това отдаване на спомени определено може да приключи. И то наистина приключи, защото Кърт свали ръка от хълбука си, обърна се и се отдалечи. Проследих го с поглед и едва тогава си дадох сметка колко бързо бие сърцето ми и как пари кожата ми от изгарянето, което той бе оставил след себе си. Отдавна се бе изгубил от очите ми, когато най-сетне се обърнах към морето с намерение да отпия глътка кафе. Не можах да го направя обаче, затова оставих чашата настрани, стъпих на верандата, превих се надве, така че гърдите и коремът ми се допряха до бедрата и сложих ръце на тила си. Дишах дълбоко, защото нямаше да заплача. Нямаше да заплача. Зарекла се бях пред себе си, през всички онези месеци, след като приключих разговора с Кат по телефона, че никога вече няма да допусна Кърт да ме разплаче. Отне ми дълго време. Но докато се изправя, взема кафето си и отида да го подгрея, бях спечелила поне тази битка. Не бях заплакала. Звезда, звезда, звезда. Кат, доста след като шерифът си тръгна, Кат бавно се отдръпна от отворената входна врата, до която се бе спряла и подслушваше. Откъсна очи от Кейди, превита надве в стола си, сложила ръце на тила си и изтича боса по стъпалата до горния етаж. Затвори вратата на стаята, взе телефона си, набра един номер и приседна на ръба на леглото, заслушана в звъна му. Миличка, рано е. Всичко наред ли е? Попита Пат с натежал от сън глас. Шериф Кърт Йегър напълно и изцяло е влюбен в Кейди. Пат помълча в продължение на един дълъг миг, преди да изръмжи. Какво? Кат заби поглед в пода и като понижи глас, му разказа какво бе видяла току-що през мрежата на входната врата на Кейди. Доведи я у дома, нареди Пат. Пат, чули какво казах току-що? Чух те да казваш, че този тип е задник, а това вече го знаехме. Не е нужно обаче да идва в дома и да се държи като още по-голям задник. Особено когато тя е толкова сама. Така че доведи я вкъщи. Пат, чули всичко, което казах току-що? Чух всяка дума. Разбрали какво означава? Кат. След всичко станало между тях няма начин той да се възползва от тази възможност насаме с нея, за да извади на повърхността отдавнашната им история, освен ако не я обича като луд. Аз трябва да слушам това, защото очевидно обичам една луда жена, измърмори Пат. Пат. Сопна се тя, опитвайки се да говори тихо. Кати, миличка, не дай да се размекваш и да сантименталничиш. Не и за това. Дори не беше нужно да идва лично. Сигурна съм, че си има помощници. Градът не е чак толкова малък. Искам да кажа, малък е, но и не е. А и земите наоколо са населени, а той е шериф на целия окръг. Кат. И той започна всичко, повдигна темата, наприказва разни неща, просто. И аз не знам, за да не трябва да си тръгне. Работата му тук, която,
Пак повтарям, можеше да изпрати някого други го да свърши или изобщо да не си прави труда, не би трябвало да му отнеме повече от 2 минути. Ала той се хвърли с главата напред. Какво направи Кейди? Тя също се хвърли с главата напред. Започваше да повишава глас, така че стана от леглото и изтича до прозореца, за да провери дали може да види верандата оттам. Не можеше, така че закрачи напред-назад, за да изкара възбудата си по този начин, след като не можеше да я изрази по друг. Не дай да казваш нищо от това на Кейди, предупреди я Пат. Естествено, че няма. Това само ще развали всичко. Какво? Гласът на Пат прозвуча разтревожено. Ще бъде епично. Кат. А той е сладък. Господи, измърмори Пат. Искам да кажа, не е сладникаво сладък. Мъжествен е. Страшно мъжествен. Висок мургав шериф с авиаторски очила. Имаш ли нужда да си вземеш студен душ, миличка? Попита Пат полузакачливо, полураздразнено. Кат спря да крачи напред-назад и прошепна, взряна в розовите пръсти на краката си. Съвършен е за нея, миличък. Мамка му, прошепна Пат в отговор. Да ги беше видял само. Не се майтапя, ако той беше направил само една крачка нагоре по стъпалата, тя щеше да изхвръкне от стола и да се хвърли в обятията му и двамата щяха да го направят на верандата. Или, ако тя беше станала от стола, той щеше да я вземе в прегръдките си и те щяха да го направят на верандата. Виждам, че действително се нуждаеш от студен душ. След цялата тази сексуална атмосфера около мен, онова, от което се нуждая, е съпругът ми да не е на другия край на континента. Трябва да приготвя закуска за сина и дъщеря ни, миличка. Не бива да ме възбуждаш, ако не възнамеряваш да направиш нещо по въпроса, и то бързо. Като никога, Кат не беше в настроение за секс или в този случай, телефонен секс. Ще се съберат отново, съобщи тя на съпруга си. Ще видим. Тя се пошегува в началото, защото, нали знаеш, Кейди може да бъде толкова забавна, но беше саркастична, макар и забавна. Той не чу сарказма. Чу просто Кейди да се шегува и кълна се, Пат, изглеждаше така, сякаш беше забила нож в сърцето му, толкова го заболя да му напомнят за тази страна на Кейди. Пат не отговори. Той няма да издържи дълго. Пат все така не казваше нищо. Там ли си? Татко го каза. Какво? Той се прокашля и повтори. Татко го каза. Какво каза? Каза, че ще дойде време, когато Кърт Йегър ще разбере какъв глупак е бил, и тогава светът ще престане да се върти, толкова бързо ще изтича обратно при нея. Като сети как в очите й запариха сълзи. Прав е бил. Мислиш ли, че е безопасно да я оставиш сама? Попита Пат. Мисля, че само ще забавя нещата, ако не го направя. Да. Тревожиш се, досети се Кат. Тя е малката ми сестричка. Да, нежно каза Кат. Но ще бъде добре. Сигурна ли си? Мисля, че ги очаква труден път, но когато погледнат назад, ще обожават всяка минута от него. Стига само да не е прекалено дълъг. След това, което видях, няма да бъде прекалено дълъг. Добре. Липсваш ми, каза Кат. И ти на мен. Обади се по-късно, за да се чуеш с Декси Верити. Ще се обадя, миличък. Обичам те. Аз те обичам повече. Аз те обичам още, още повече. Пат се засмя и нареди. Върви при Кейди и се увери, че е добре. Добре, миличък. Ще се чуем по-късно. Да, мила. Доскоро. Те затвориха. Кат остави телефона. Излезе на долния етаж, за да се увери, че Кейди е добре. Глава 9. Какво чакаше той? Настоящето. Както виждаш, всичко си идва на мястото. Не се засягай, Уолт, но това, което виждам с непрофесионалните си очи, е, че прилича на катастрофа. Той се усмихна и спря на няколко крачки от мен. Сменихме прозорците. Новата пещ е монтирана и работи. Приключихме с водопроводната инсталация преди 3 дни. Електрическата ще е готова утре. Което означава, че ще можем да се заловим с истинската работа. С други думи, от професионална гледна точка всичко започва да се нарежда и може би няма да е зле да се държиш настрани, защото, ако мислиш, че студиото беше съвършено, това място ще ти вземе ума. В такъв случай известно време никаква няма да ме видиш дори да съм на 50 метра от тук. Той кимна и погледна за миг към студиото. Сестра ти още ли е тук?
Поклатих глава, опитвайки се да не изглеждам тъжна. Тръгна си преди няколко дни. Добре. Жена ми иска да види имота. Аз примигах насреща му. Моля. Разказва ми за него и тя умира да го види. Неголямото откриване накрая, обича да гледа как мястото постепенно се променя и много би искала да хвърли едно око на студиото. Ако нямаш нищо против да я доведа, навярно двете бихте могли да отидете на кафе в града или нещо такова след това. Просто си стоях там, останала за миг без думи, давайки си сметка, че може би не бях успяла да скрия тъжното си изражение преди миг, когато бе станало дума, че Кат си е заминала, но това нямаше значение. Уолт знаеше, че не съм от тук. Досещаше се, че не познавам почти никого. Знаеше, че бях изгубила близък човек. И ме харесваше достатъчно, за да ме запознае с жена си и потенциална бъдеща приятелка, за да не бъда толкова самотна. С удоволствие ще се запозная с жена ти и тя по всяко време е добре дошла в Фара, казах тихичко. Страхотно, промълви той, изглеждащ неловко. Ще се уговорим за някой ден. Страхотно, повтори той. Е, ще те оставя да се връщаш на работа. Добре. Знаеш къде да ме намериш, ако имаш въпроси. Кимнахме си и той пое надолу по стълбите. Проследих го с поглед, а после се обърнах към гледката. Според Уолт работата по Фара от началото до края щеше да отнеме между 6 и 8 седмици. Започнали бяха преди 3 седмици и тъй като според мен беше по-вероятно да им трябват 8 седмици, би трябвало да се нанеса през октомври. Което означаваше, че можех да се обадя на Кати да я помоля да изпрати остатъка от вещите ми след около 2 седмици. Ако пристигнеха твърде рано, бих могла да ги съхранявам в постройката с генератора. Нямах кой знае колко неща, зимни дрехи, които бяхме предпочели да не заемат място в колата, когато идвахме насам, сувенири. Щях да ги получа, да се нанеса и това щеше да бъде всичко. Щях да си бъда у дома. Да започна нова глава, с празни страници, които сама щях да запълня. И стига само да нямах повече сблъсъци с брат си, каквито нямаше да имам, бих могла да се наслаждавам и да черпя сили от онова, което бях създала онова, което Уолт, Пейдж и парите на Патрик бяха създали, но аз бях избрала обзавеждането. А ако от време на време се натъкнех на Кърт, който, оказваше се, знаеше как с години да има зъб на някого, по един ненужен и гаден начин, така да бъде. Това бях аз. Кейди Морланд. Случвало се бе да правя неща, които навярно бяха неразумни, като това да се сприятеля с Мария и Лони, да се напия и за малко да бъда изнасилена, което ме бе срещнало с работещ под прикритие полицай, който ме използва с основание, за да сложи край на незаконната дейност на приятелите ми, да се омъжа за човек, достатъчно стар, за да ми бъде дядо, и най-сетне, да се установя да живея в града, където единственият мъж, когато бях обичала по този начин, живееше. И ме мразеше. Ала ето, че бях тук. Решенията ми означаваха, че бях заменила семейство, което не ме разбираше, а един от роднините ми дори ме мразеше, с семейство, което ме обожаваше. Означаваха, че бях имала честта да направя последните години на един добър мъж толкова леки, колкото бе възможно, докато той се бореше с болката и се топеше пред очите ми. И най-сетне, благодарение на тях бях получила възможността да вдъхна нов живот на едно историческо наследство, дарявайки му любовта, която заслужаваше. Така че решенията ми може и да са били неразумни, но те бяха част от мен и в крайна сметка ме бяха довели до тук. Така че би трябвало да ги приема. Защото те бяха част от мен. С тази мисъл слязох по стъпалата, минах по край бедствието, което представляваше фарът ми в момента, знаейки, че го правя за последен път за седмици за напред, защото следващия път, когато прекрачех прага, щях да си идвам у дома. Звезда, звезда, звезда. Случи се в събота, 4 дни по-късно. Вървях по Крос Стрийт в Магдалин. Имаше антикварна книжарница, която не бях успяла да разгледам както трябва, а имах нужда от 1, 2 или 5 книги. Освен това, ако не ме лъжеше паметта, имаха мъничък щанд за кафе, а не бих отказала едно еспресо. Любувах се на прелестните улични лампи и не внимавах къде стъпвам. Така че не видях момиченцето, излязло с лека стъпка от една сладкарничка за сладолет наблизо. Нито мъжа, появил се след него. Блъснах се в мъжа, както и в отворената врата.
Извиках от изненада, не от болка и направих крачка назад, отваряйки уста, за да се извиня, за дето не внимавам, ала когато отметнах глава назад, срещнах две лешникови очи, които бяха по-скоро светло кафяви, прошарени с зелени пръски, и дробовете ми се свиха. «Добре ли сте?» попита момичешко гласче. Взирах се в лешникови очи, които много пъти бях виждала толкова отблизо, преди целувка и след целувка, отпуснала глава върху възглавницата срещу тях. «Хей, добре ли сте, госпожице?» Разнесе се гласчето отново и аз откъснах поглед от този накърт и го сведох към две съвършено еднакви лешникови очи, и когато ги видях, дробовете ми се свиха. Всеки сантиметър от кожата ми настръхна, причинявайки ми болка, за която дори животът, който бях имала, не ме бе подготвил. «Здравей!» каза то лъчезарно. «Здравей!» отвърнах с усилие и дори тези две простички срички прозвучаха задавено. Тя наклони очарователната си главичка на една страна. «Добре ли си?» «Моля!» прошепнах. Блъсна се в татко и във вратата. «Татко!» Именно тогава се случи. «Господи! Господи!» Случи се и аз не можех да го спра. Исках. Би трябвало да успея. Виждала бях нейни снимки. Знаех за нея и би трябвало да съм в състояние да го спра. Ала не можах. Не можах да спра сълзите, изпълнили очите ми, докато се взирах в най-красивото дете на света. «Не сте добре», прошепна, гледайки ме с широко отворени очи. «Кейди», промълви Кърт. Побързах да отстъпя настрани и забих очи в рамото му. «Добре съм, добре съм. Толкова съжалявам». «Кейди», повтори Кърт. «Стори ми се, че посяга към мен, така че се дръпнах рязко, усещайки как сълзите преливат от очите ми и се търкулват по бузите ми. Аз. Сведох поглед към момиченцето на Кърт. «Изяж си сладоледа, миличко», казах, кимвайки неловко към сладоледа в ръцете му. «Топи се». И с тези думи, преглъщайки един хлип, аз оставих очите ми да срещнат тези на Кърт, преди да се обърна и да се отдалеча забързано. Качих се в колата си и дълго седях там, вперила поглед във волана, дишайки дълбоко, преди да запаля двигателя, да прокарам ръце по бузите си и да подкарам към дома. Стори ми се, че мина цяла година, преди портата да се отвори. Докато чаках, телефонът ми се раззвъня. Оставих го да си звъни и когато портата се отвори, подкарах по край гаража, за да паркирам до студиото. Слязох, вземайки чантата си, и отключих. А после не знаех какво да правя. Онова, което си бях втълпявала, че всичко е наред, че мога да го направя, че съм постъпила правилно, като съм дошла тук, където трябваше да бъда, се бе изпарило с един единствен поглед към дъщеричката на Кърт. Бях се държала като глупачка. Бях я оплашила. «Господи! Господи! Защо не се бях справила по-добре? Не е като да не бях знаела, че това ще се случи, рано или късно. Просто не очаквах да се случи толкова рано». Телефонът ми отново иззвъня и за да отклоня мислите си от унижението, което току-що сама си бях причинила, го извадих от чантата и погледнах екрана. Нямаше име, само номер. Беше местен, така че вероятно имаше нещо общо с ремонтните работи или с историческото общество, или пък някой от Stone Incorporated се обаждаше по неизвестни причини. Единственото, което казваха, беше: «Господин Stone би искал да си уговори среща с вас, нещо, което винаги отказвах, или пък аз не знам какво». Нито ме беше грижа. Нямаше да има нищо общо с случилото се току-що, така че приех обаждането, сякаш беше спасителен пояс. «Ало? Къде си?» Изръмжа Кърт и аз се вледених. Той имаше номера ми. Забравила бях, че има номера ми. «Подяволите, Кейди, къде си?» Процеди той, когато не отговорих. «Вкъщи съм си», прошепнах. «Стой там», заяви рязко и прекъсна връзката. Свалих телефона от ухото си и се загледах в него. «Добре, имах нужда от вино». «Не, имах нужда от уиски». «Но аз не пиех уиски, така че нямах такова пати да или обаче пиеха», отбелязах си на ум, така че трябваше да купя. Не си падах по водката. Никога не бях вкусвала джин. Ром пиех само на плажа, когато бях на почивка. А текила пиех единствено в коктейл Маргарита, а нямах смес за него. Всъщност, в къщата имах само вино. Защо не мога да пия твърд алкохол? Изпищях като побъркана. Трябваше да отида до магазина за алкохол и да наруша правилото си да пия ром единствено на плажа.
Само че Кърт ми беше наредил да стоя тук, а честно казано, не бях в състояние да шофирам. Мамка му, изсъсках, нарушавайки още едно правило, да ругая колкото се може по-рядко, защото Патрик беше джентълмен и когато ме беше направил част от семейството си, бях почувствала, че е мое задължение да се държа като дама. Пък и беше само два след обед. Щях да си позволя чаша вино или пък цяла бутилка след още 2 часа. До тогава щях да почистя банята. Пропъждайки от главата си всички мисли за каквото и да било освен за почистващи препарати, тъкмо се бях заловила с работа, която бях свършила само преди 2 дни, така че всъщност нямаше нужда да го правя отново, когато на входната врата се задумка. Някои от строителите работеха и в събота, довършваха това онова и си изкарваха допълнителни пари. Това обаче не беше Уолт или някой от тях. Мамка му, изсъсках отново и като метнах гъбата в умивалника, изплакнах ръце и забързах да отворя, защото думкането не преставаше. Ама наистина, каква полза от порта, ако не държеше никого навън? В горната част на вратата имаше 3 квадратни прозорчета и повечето хора бяха достатъчно високи, за да ги видя през тях. Кърт определено беше достатъчно висок. Той също ме видя и думкането най-сетне спря. Смръщи се насреща ми и за миг се поколебах дали да не побегна и да се скрия в някой гардероб, или пък да опитам невъзможното и да се изпъря. Не направих нито едното, нито другото, ала забавих крачка, така че той нареди раздразнено. Отвори, Кейди. Приближих се до вратата, отворих я и отстъпих назад, защото той нахълта вътре, а вратата с мрежа срещу насекоми, която бе отворил, за да може да блъска на воля, се затръшна зад него. Добре ли си? Процеди. Аз. Да, съжалявам, това беше. Изкара ми акъла. Стиснах устни и го зяпнах шокирано. Изкарала му бях акъла. Как? Защо? Защо би го плашело каквото и да било, което правех? Тотално изкара акъла и на дъщеря ми, продължи той. О, не. Разстроила бях момиченцето му. Съжалявам, прошепнах. Да седнеш зад волана и да шофираш в състоянието, в което беше. Да не си откачила? Поех си няколко големи глътки въздух, преди. Понечих да го уверя. Виждаше ли нещо? А? Какво? Очите ти бяха пълни със сълзи, Кейди. Господи! Възможно ли бе унижението ми да стане още по-голямо? Толкова съжалявам, Кърт, казах немощно. Какво беше това? Господи, господи, господи! Аз просто... Ами, май не бях готова за... Плащаше на някого да ме следи. Трябва да си знаела, че имам дъщеря. Стиснах устни, не бях готова за нищо от това и определено не бях готова да обсъждам факта, че моят съпруг беше плащал, за да го следят в продължение на близо 2 десетилетия. Щом се налага да се оправям с теб, не искам на всичкото отгоре да трябва да се чудя какво да правя, когато налетиш на момиченцето ми и се сринеш, изкарвайки я къла. Момиченцето му. Унижението ми едва ли можеше да стане по-голямо, но същото очевидно не важеше за болката ми. Наистина съжалявам, Кърт. Тя добре ли е? В момента е в управлението и си разменя съобщения по радиото с заместника ми, любимото и занимание, освен когато не обръща кухнята ми с главата надолу, докато прави кексчета, от което е обсебена тези дни. О, Господи! Колко очарователно! Така че да, тя е добре. Очевидно се е оправила, след като адски се стресна, понеже някаква непозната жена откачи на улицата, при положение, че сега си е сложила слушалки и микрофон на главата и си бъбри с момчетата ми. Абсолютно очарователно. Аз преглътнах. Надявам се, че ти... надзираваш печенето на кексчета, казах глуповато, тъй като той млъкна, но не понечи да си тръгне или да сложи край на това, а аз отчаяно се нуждаех да запълня тишината. Беше грешка. Очите му се присвиха опасно и той попита невярващо. Мислиш ли, че ще оставя дъщеря ми да припари до фурната, когато е само на 5 години? Естествено, че не, побързах да отговоря. Той прокара ръка през косата си, загледан някъде зад мен, а едно мускулче върху бузата му потръпваше. Това не бива да се повтаря, заяви, поглеждайки отново към мен. Прав си. Напълно си прав. Няма да. Беше просто лош късмет. Гледах уличните лампи. Не внимавах. Следващия път. Е, едва ли ще има много следващи пъти, но ако се случи, ще се овладея.
Имах предвид да седнеш зад вулана и да шофираш в състоянието, в което се намираше, процеди той нетърпеливо. Така ли? Тревожеше се повече, задето шофирам, когато съм разстроена. Наистина? Не поисках потвърждение на това. И това няма да правя повече, обещах тихичко. Добре, изплющя гласът му. Гледай да не го правиш. Побързах да кимна. Той ме гледаше яростно. Аз стоях там и го поглъщах с очи. Той продължи да го прави. Аз продължих да го поглъщам с очи. Той не сложи край и не си тръгна. По някаква причина аз също не сложих край, нито го помолих да си тръгне. Вместо това избъбрих глупаво. Тя има твоите очи. Щеше да има твоите, ако нещата не се бяха прецакали, изстреля той насреща ми и аз направих крачка назад, сякаш ме беше ударил в гърдите и ми беше изкарал въздуха. Гледаше ме и видях как потръпна, а цветът се отцеди от красивото му лице. Кеди. Започна меко. Мисля, че всичко, което трябваше да бъде казано тук, вече е казано, прекъснах го. Дори повече, при положение, че това последното не биваше да го казвам. Приех това подобие на извинение, като кимнах рязко. Честно, дойдох просто за да се уверя, че си добре. Добре съм, излъгах аз. Той се взря в очите ми и каза меко. Тя е добро дете. Очарователна е, отвърнах. Прави ужасни кексчета. Това почти ме накара да се усмихна, но вместо това извърнах глава и потиснах нови сълзи, защото в този миг с цялото си същество копнеех да опитам кексчетата на дъщеря му, а още по-дълбоко в себе си, в едно място, където знаех, че никога не можех да отида, ми се щеше да бях имала възможността да опитам кексчетата на нашата дъщеря. Кеди. Погледнах го, подсмърчайки, и предположих. Въздържа, че ти въпреки това ги изяждаш. Аха, промълви той. Не бива да идваш тук. Не ми давай причина да го правя. Не е твоя отговорност дали ще се прибера вкъщи невредима или не, отвърнах. При нормални обстоятелства не е. Само че аз съм шерифът, Кеди. Прав беше. Освен това преувеличаваше. Едва ли посещаваше всяка разстроена жена, за да я нахока, че е шофирала в подобно състояние. В този миг любопитството ми надделя. Любопитството и ако трябваше да съм откровена с себе си нещо, което щях да направя доста по-късно, когато държах чаша вино в ръката си, желанието да го накарам да остане тук, на прага ми, ме накараха да попитам. Как всъщност успяваш да влезеш? Имам порта. Която е портата на градския фар, така че всички местни спешни служби получават кода и, в случай, че има пожар или полицията се нуждае от достъп до имота ти. О, промълвих. Вероятно беше добре, че в не особено вероятния и ужасен случай, че получа инфаркт, нещо се подпали или фарът престане да се върти, нямаше да се наложи да съборят красивата ми ограда, за да влязат. Приятелката ти тръгна ли си? Престанах да мисля за инфаркти и пожари и отново се съсредоточих върху Кърт. Да. Добре. Той си стоеше там. Аз си стоях там. Той не си тръгна. Аз не го помолих да си тръгне. Отворих уста, за да кажа нещо и то нямаше да бъде да го помоля да си тръгне, в същия миг, в който той се огледа наоколо и попита. Имаш ли куче? Не, поклатих глава. Никакви домашни любимци. Той ме погледна. Трябва да си вземеш куче, Кеди. Е, все още не съм се настанила наистина, Кърт. Фарът няма да е готов още няколко седмици. Чак след това ще помисля дали да не си взема някое кутре. Тук си съвсем сама, наоколо има много празни земи. Трябва да си вземеш куче. Най-добрата алармена система на света. Ще си помисля за това. Немска овчарка или ротвайлер. Ретриверите и лабрадорите са прекалено дружелюбни, посъветваме той, макар да прозвуча по-скоро като нареждане. Добър съвет. Никой от онези кученца за украса. Никаква полза от тях. Определено като нареждане. Сладки са и могат да лаят, Кърт. Не биха оплашили дори дъщеря ми. Той погледна през мрежата на вратата и отново към мен. Трябва да се връщам при момиченцето си. Кимнах. Разбира се. Вземи си куче, нареди той. Отново кимнах, но не казах нищо. С нисък, но не и гаден глас Кърт заяви. Сама избра да дойдеш тук, Кеди, и знаеш правилата. Бях пределно ясен. Трябва да се държиш в ръце. Имаш право, прошепнах в отговор. То беше. Поклатих лекичко глава.
Имаш право. Той се поколеба и за миг изглеждаше така, сякаш се кани да каже нещо, но вместо това просто кимна и се обърна към вратата с думите. Грижи се за себе си, Кейди. Ти също, Кърт. Вече беше отворил мрежестата врата и аз си помислих, че ще направи онова, което правеше винаги, просто щеше да си тръгне. Ала той спря с ръка на вратата, погледна към краката си, а после се изви в кръста и ме погледна. Не биваше да ни причиняваш това. Аз просто си стоях на мястото и се взирах в очите му. Не мога дори да си представя какво се е въртяло в главата ти, когато дойде тук и ни причини това. Кърт. Аз бях добре. Ти беше добре. Всичко беше просто спомен от миналото. Стиснах зъби. Онова, което изпитваше на тротуара, онова, което ми показа, когато очите ти, пълни със сълзи, срещнаха моите, какво мислиш, че почувствах аз? Господи! Аз! За Бога, моля те, стой настрани. Не бях планирала да налетя на него и дъщеря му пред сладкарничката и това да ме накара да рухна. Ала бях дошла в неговия град и бях купила фара, не някоя очарователна къщурка, скрита в гората на 20 мили от тук, а пътеводна светлина, която можеше да се види от всякъде в града. Докато тези мисли се гонеха в главата ми, забелязах, че той все още си стоеше там, почти излязъл от вратата, но не напълно, с извито тяло и очи, приковани в мен, чакащ. Чакащ. Какво? Какво чакаше? Ще се държа настрани, казах тихичко, мислейки, че му давам онова, което чакаше. По лицето му пробяга изражение, което не можах да разчета напълно, а после той затвори очи за миг, отвори ги отново и кимна. Едва тогава се обърна и си тръгна. Звезда, звезда, звезда. Е, какво чакаше според теб? Попитах Кат няколко часа след като бях изчистила банята, отишла бях в града с мисията да заредя барчето си с напитки, пъхнала бях едно пиле в фурната и седях на верандата с чаша вино в ръка. Хе-ме-ме. Кърт, когато си стоеше там, какво очакваше да кажа според теб? Защото, Кат, онова, което казах. Имам предвид, не съм сигурна, не знам, минаха години и честно казано, дори когато го познавах, не го познавах наистина. Само че изглеждаше. Изглеждаше. Не можех да повярвам, че ще го кажа, но така стояха нещата, така че го направих, а ми изглеждаше разочарован. Миличка, съжалявам, знам, че искаш отговор на този въпрос, но никога не съм го срещала. Наистина не знам. Може би трябва да се прибера у дома, промълвих. Не. Почти извика Кат и това така ме изненада, че се изпънах рязко в стола. Какво? Не, Не, искам да кажа, фарът е великолепен, нали? Избъбри тя, звучейки така, сякаш дава на заден ход. Така е, но след станалото днес започвам да си мисля, че не взех правилното решение. За него. За малкото му момиченце. За себе си. Ако не съм в състояние да се владея, както не можах да го направя на тротуара днес, изобщо не би трябвало да бъда близо до тях. Рухнах, разстроих я. Беше ужасно, Кат. Искам да кажа, а това е главният въпрос, какво правя? Възстановяваш един фар. Не се преместих в другия край на страната, за да възстановявам някакъв си фар, Кат. Е, това се случи в крайна сметка. На каква цена? Попитах. Мисля си, че всъщност. Всъщност. Възможно ли бе онова, което се канех да кажа, да е вярно? Го наранявам. Е, все тая. Ще му мине. Времето лекува всички рани. Кат, минаха 17 години. Някои рани отнемат по-дълго време. Взирах се в гледката пред мен, чудейки се с кого разговарям. Преди тя непрекъснато се опитваше да намери начини да ме убеди да се върна у дома. Сега се опитваше да намери причини да ме задържи тук. Разбира се, беше ми гостувала и с очите си бе видяла колко е красиво. Хранех подозрението обаче, че не беше това. Добре, смятам, че е безопасно да го кажа на глас. Отиде там, защото все още си влюбена в него и искаше да видиш дали нещо би могло да бъде спасено, заяви тя направо. Поех си рязко дъх и продължих да се взирам в изгледа. Така ли е? Настоя тя. Да, прошепнах аз своето признание. Но не се получи. Обаче междувременно откри фара и се чувстваш добре там, нали? Да. Двете неща не си пасват. Разбирам го. Разбирам, че сигурно е доста объркващо. Разбирам и че станалото днес е било гадно. Съчувствам ти, миличка. Наистина. Но ти си права.
Било е съвпадение, гадно съвпадение, но по-добре да се случи още в началото, отколкото да ти дойде изневиделица по-нататък. Права ли съм? Права беше. Да. Пък и той не се е държал като пълен задник, нали? Дошъл е да види как си. Е, може и да се е държал до някъде като задник, но все пак. Така че той е задник. Но само до някъде и е добре да го знаеш, нали? Предполагам, промълвих, макар че дори да беше до някъде задник, така или иначе беше дошъл чак до тук, признал бе, че се тревожи за мен, и ми беше казал да си взема куче. Какво трябваше да направя с всичко това? От думите му е ясно, че е добър баща, а добрите бащи не водят всеки ден децата си на сладкарница. Пък и се задава есен, така че тя ще иска топъл шоколад или нещо такова, не сладолед. Така че можеш да отидеш да си купиш книга, защото е малко вероятно отново да налетиш на тях. Беше точно толкова дразнеща, колкото и прекрасна. Стига си ме разсмивала, докато съм раздирана от съмнения за бъдещето си и за купищата пари, които наливам в едно място, от което може да си тръгна още утре, заявих. Нещо обаче те задържа там. Промяната в тона и ме накара да се стегна, което беше добре, защото тя не беше свършила. Каквото и да е, нещо те привлече там, нещо те накара да решиш да купиш онова място и нещо те задържа в него. Имаше предостатъчно възможности да размислиш и да си тръгнеш. Знаеш, че по всяко време можеш да се върнеш вкъщи. Ще се оправим с Фара. Каза ми обаче, че това е твоят дом. И наистина го мислеше. Хвърли се изцяло, Кейди. Ти си такава. Знаеш какво харесваш. Какво искаш. И сега искаш да бъдеш там. Е, добре, отиде заради него, но той ясно даде да се разбере, че е невъзможно. Ала дори след това ти остана. Имаше причина да го сториш. Не допускай нещо като станалото днес, колкото и трудно да е било, да те накара да вземеш решение, за което знаеш, че ще се разкайваш. Бъди силна. Има причина да си там. Мисли за нея. Не се отказвай толкова лесно. Мисли за нея. Щеше ми се да не го беше казала с тези думи. И едновременно с това се радвах, че го беше направила. Имаш право. Знам, отвърна тя. Освен това си дразнеща. Знам. Усетих как крайчетата на устните ми се извиха. А после отново се спуснаха надолу. Какво очакваше да му кажа, Кат? Не знам, миличка, отвърна тя меко. Трябва да се държа настрани от него, казах разсеяно, приковала очи в изгледа, мислейки си, че именно това трябва да сторя, заради него и заради малкото му момиченце. Заради себе си. Ме, отвърна Кат неопределено, ала в разсеяността си аз не обърнах внимание. После обаче се върнах към действителността и заявих. Трябва да нагледам пилето. Аз трябва да проверя как върви събирането на багажа на дъщеря ми, или тя ще замине за Йейл без бельо и сметката от Виктория Сикрет ще докара аневризъм на баща й. Усмихнах се широко. Добре, миличка, ще те оставя да си вършиш работата. И аз ще оставя теб. Добре. Ще се чуем ли утре? Попитах. Определено. Станах и се отправих към вратата. Благодаря, че ме изслуша. Винаги. Да, това беше Кат. Винаги мъдра, винаги мила, винаги изпълнена с обич, винаги забавна, винаги лоялна. Винаги насреща. Чао, Кати. Чао, миличка. Затворихме и аз отидох да нагледам пилето. Изядох го с грах и дифорис пред телевизора, а после си облякох жилетка и излязох на терасата с чаша билков чай. И когато го направих, получих отговор на въпроса какво ме задържаше тук, докато светлината на фара се връщаше, отново и отново, не дразнеща, не разсейваща, постоянният ритъм, успокояващ, докато го гледах как неуморно споделя предупреждението си и пази непознатите, невидимите в безопасност. Сама, без да трябва да ходя някъде, аз си седях с моя фар, докато не ме заля мека летаргия. Тогава станах и отидох да си легна. Глава 10. Да живее Магдалинският фар. Кейди, настоящето. Вратата на студиото се отвори и всички се обърнахме. Пейдж подаде глава, усмихвайки се като полудяла. Готово е, оповести. Господи, толкова е вълнуващо, каза ентусиазирано Аманда, съпругата на Уолт. Напълно съм съгласна, отвърна Джаки, главата на историческото общество. У мен са, заяви Роб, моят агент на недвижими имоти и приятел, стиснал по една бутилка из студено шампанско Пиежо в двете ръце.
Аз си поех дъх, огледах се наоколо и видях, че всички ме гледат, очаквайки да направя първата крачка. Това изторих, отивайки да взема жилетката си от едно кресло, защото есента бе дошла в Мейн и температурата не се вдигаше над 10 градуса. Освен това беше влажно и не бе просто хладно, а студено. Сега беше вечер, така че щеше да е направо мразовито. С ботуши и жилетка, аз излязох в мрака навън и прекосих 50-ната метра, които ни деляха от фара. Зърнах голям камион за доставки да се отдалечава към портата, но почти не го забелязах. Цялото ми внимание беше погълнато от фара, чиято светлина се въртеше наоколо и огряваше ритмично мястото, от всички прозорци струеше меко сияние. Прекосих покритата пътека от гаража до къщата, сложих ръка на бравата и когато се обърнах, видях зад себе си Уолт, Аманда, Джаки, Пейдж, Роб и съпругата му Триш. Отправих им възбудена усмивка, обърнах се към вратата, натиснах бравата и прекрачих прага. Първото, което видях, бе огънят, горящ в камината. Останалото. Ах! Останалото. Обиколих първия етаж, после, следващия и следващия, и видях колко прекрасно бе преобразила Пейдж кръглите стаи и тухлените стени, необикновените прозорци и морската история в едно гостоприемно, топло и уютно място. Беше класическо и съвременно, женствено, ала привлекателно и за мъже, с морски мотиви, но не кичозно, очарователно, без да е сладникаво, до последния сантиметър. Не можех да повярвам с каква лекота беше разделила спалното пространство. И двете части бяха мънички, но тя беше побрала по едно голямо леглое, не оставаше много място на пода, но кого го беше грижа и баня с душ и малка кръгла вана, нямаше да мога да се протегна в нея, но можех да се наслаждавам на топлата вода. Освен това двамата с Уолт бяха поставили невероятни шкафчета навсякъде в банята, с огледални повърхности, а кремавата дървена ламперия от пода до тавана караше мястото да изглежда много по-голямо, отколкото беше в действителност. Спрях на етажа с панорамната тераса, забелязвайки първо мястото за сядане, ракитени мебели, разположени пред парапета на стълбището. А после видях Магдалин, ширнал се по протежение на заливчето, светлинките, осеяли хълмовете, които се извисяваха зад него, мастилената чернота на морето, което се простираше до безкрая, докато въртящата се светлина над нас изпращаше сигнала си, отново и отново, и отново. Кейди. Чух гласа на Уолт, ала бях прекалено запленена от тъмнотата на морето и въртенето на лъча, осъзнала най-сетне защо това бе мястото, където трябваше да бъда. Патрик беше моят лъч. Беше дошъл в живота ми и за първи път, когато бях на 23 години, ми беше дал нещо истинско и стабилно. А сега ми беше дал нов лъч, който да ме подкрепя. Кейди, добре ли си? Попита Уолт съвсем близо до мен. Обърнах рязко глава към него и я отметнах назад. Да, Уолт. Повече от добре. Аз съм у дома. Широка усмивка се разля по лицето му броени секунди преди корковата тапа да изскочи шумно от бутилката, а Триш да възкликне ура. Обърнах се към тях, хора, които едва познавах, но наистина харесвах, и загледах как Пейдж раздава чашите за шампанско, които очевидно беше взела от долния етаж. През това време Уолт вдигна втората бутилка, която Роб беше оставил върху малката ракитена масичка, и я отвори. Мъжете напълниха чашите и когато всички държахме по една, аз вдигнах моята. За новото начало и новите приятели, казах. Чуйте, чуйте! Възкликна Роб. Аманда ме побутна с рамо. За новото начало и новите приятели! Извика Пейдж. Всички отпихме. Когато отделих чашата от устните си, отново я вдигнах и заявих. И да живее Магдалински ятвар! Да живее Магдалински ятвар! Възкликна Джаки. Погледнах към Уолт и вдигнах чашата си към него, изчаквайки го да се усмихне и да ми кимне, преди да отпия. Имам разни неща за хапване в кухнята долу, оповести Пейдж. Тъй като не бива да помръдваме и на сантиметър от тук, ще отида да ги донеса. Ще ти помогна, предложи Триш. Яс, присъедини се Джаки. Трите жени слязоха по стълбите. Аз отново се обърнах към гледката, а Уолт се обърна към мен. Роб се приближи и застана от другата ми страна. Ти направи това, заявих на Уолт. Ние го направихме, отвърна той. Беше наистина прекрасен човек. Не вярвах, че ще го доживея. А дори да бях, никога не си бях представил, че ще бъде толкова съвършено, обади се Роб. Радвам се, че имах тази възможност.
Благодаря ти, че не ме разубеди. Опитах се. Но ти не ме слушаше. Лицето ми засия в усмивка и аз буквално усетих как очите ми искрят. Но отдигна чашата си срещу мен и каза. Да живее Магдалински и отвари Бог да благослови Кейди Морланд, задето запази едно историческо наследство. Моля те, аз просто избрах възглавничките, промърморих смутено. О, я млъквай, отвърна Уолт закачливо. Роб протегна чашата си и те се чукнаха. Бог да благослови Кейди и нейното наследство. Аз направих физиономия, а двамата мъже отпиха. А после Уолт сложи загрубялата си длан върху дъното на чашата ми и я побутна неумолимо към устните ми. Закисках се, но спрях, за да отпия. Ако сте приключили с това да се поздравявате един друг, заяви Аманда, възнамерявам да отгледам всеки сантиметър от банята. Кейди, искаш ли да дойдеш с мен? Дали исках да отида с нея? Непременно. Слязохме по стълбите и разгледахме не само всеки сантиметър от банята, а и всеки сантиметър от старото момиче, което сега беше изцяло обновено. Чак след това се присъединихме към партито. Звезда, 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 Кърт. Кърт се облягаше на пикапа си, отметнал глава назад и вдигнал очи към панорамната тераса, осветена и пълна с хора, които изглеждаха така, сякаш си правеха парти. Бяха далеч, ала въпреки това можеше да види червеникаво кафявата коса на Кейди сред тях. Единствено в мислите си можеше да види зелените й очи. Но разбира се, не бе успял да пропъди тези очи от мислите си в продължение на толкова много години. От седмици не я беше виждал, както беше обещала, тя се държеше настрани. И ето го сега, на общинска земя, но недалеч от дома й, в студената тъмна нощ, взиращ се в нея като печален романтичен герой или, което беше още по-лошо, като зловеща сянка, която я дебнеше отдалеч. Нямаше обаче никакъв шанс след всичките тези години тя да беше дошла чак от другия край на страната, настанявайки се тук, насред тази откъсната част на Мейн. Част, където живееше той, без да е намислила нещо. Нещо, в което възнамеряваше да го въвлече. Или нещо, от което се надяваше той да я защити. Само дето той нямаше представа какво е то. Ако искаше да се сдобри с брат си, щеше да се засели в Уолдо, където живееше онзи задник. Ако искаше отново да опита с него, щеше да навлиза в личното му пространство, да си намира поводи да го вижда, каквото и да било. Нямаше обаче нищо подобно. Единственото, което знаеше, бе, че съпругът ти е починал и частният ти детектив беше изчезнал, но пък за сметка на това се беше появила самата тя. И нищо друго. Ала нещо ставаше с Кейди Морланд, Кърт го усещаше с костите си. Просто нямаше представа какво бе то. Искаше да остави нещата така. Искаше да забрави за нея и да продължи напред. Ала и това не бе успял да направи в продължение на толкова много години. И ето че сега тя беше тук и несъмнено имаше причина да бъде. Хората не се вдигаха от мястото, където бяха израснали и прекарали целия си живот в нейния случай, 41 години, за да пуснат корени някъде другаде без причина. И жените обикновено не го правеха там, където живееше мъж от миналото им, който нито тогава, нито сега криеше факта, че не я иска в настоящето си. Просто не можеше да разбере защо го беше сторила. Защо се беше появила неочаквано и бе отворила раните, които беше нанесла и на двама ими, които никой от тях не бе успял да затвори наистина. И това го подлудяваше.